41. Призовката, която най-сетне освобождава отец капитан Де Соя от фактически домашен арест в квартирата на легионерите на Христос, е пратена не от Светата инквизиция, а лично от монсиньор Лукасоди, заместник на министъра на външните работи, негово високо преосвещенство Саймон Аугустино кардинал Лордасами. Разходката в града и през ватиканските градини поразява Де Соя. Всичко, което вижда и чува, бледосините небеса на Пацем, пърхането на птичките в крушовите овошки, тихите удари на камбаните за вечерня, го изпълва с толкова силно вълнение, че той с усилие сдържа сълзите си. Докато вървят, монсиньор Оди бъбри за какво ли не. Излизат от градината и се качват на един от външните асансьори, който се издига към галериите на Ватиканския дворец. Швейцарски гвардейци, бляскави в своите древни униформи на червени, сини и оранжеви раиета, застават мирно, когато двамата влизат и после излизат от телената клетка на асансьора. Войниците тук носят дълги копия, но Де Соя знае, че те могат да се използват и като пулсови пушки. Спомняте си, че по време на първото си възкресение негово светейшество реши да заеме този етаж поради пристрастията си към своя съименник Юлий II, казва монсиньор Оди и леко замахва с ръка към дългия коридор. Да, отвръща Де Соя. Сърцето му бие бясно. Папа Юлий II Римско, прочутият папа Войн, поръчал живописването на Сикстинската капела по време на управлението си от 1503 до 1513 година. С.Л. Хехре. Първи е живял в тези стаи. Новият папа Юлий, през всичките си прераждания от Юлий VI Римско до Юлий XIV Римско, е живял и управлявал тук почти 27 пъти по-дълго. Определено не е възможно да отива на среща с Светия Отец. Когато тръгват по дългия коридор, Де Соя успява да запази външно спокойствие, но дланите му са потни и дишането му е ускорено. Ще се срещнем с министъра, разбира се, казва Оди и се усмихва, но ако не сте виждали папските апартаменти, разходката ще ви хареса. Негово светейшество има среща с Междузвездния синод на епископите в по-малката зала на сграда Нерви и ще отсъства цял ден. Де Соя учтиво кимва, но всъщност вниманието му е съсредоточено върху фреската на Рафаел, която зърва мимоходом през отворената порта на папския апартамент. Той знае общите линии на историята. Папа Юлий II Римско се уморил от старомодните фрески на такива второстепенни гении като Пиеро де ла Франческа и Андреа дел Кастаньо, затова през есента на 1508 година. Довел 26 годишния гений от Урбино Рафаело Санцио, известен също като Рафаел. В една от стаите Де Соя може да види стан за Дела Сегнатура, изумителна фреска, изобразяваща триумфа на религиозната истина, на който се противопоставя триумфът на философската и научна истина. Казва монсиньор Оди и спира, така че Де Соя да може да погледа. Харесва ви, виждате ли Платон сред философите? Да, отвръща Де Соя. Знаете ли на кого всъщност прилича? Кой е бил моделът? Не, отвръща Де Соя. Леонардо да Винчи, казва монсиньор с намек за усмивка. А Хераклит звезда, виждате ли го? Знаете ли кого всъщност е изобразил Рафаел? Звезда Хераклит е в Ескиок. 533, 483 г. Пехре, хехре. Древногръцки философ от юнийската школа, наречен Тъмния. Б. Пехре. Отец капитанът може само да поклати глава. Той си спомня мъничкия кирпичен Мариаист Кипараклис народната си планета, пясъка, който постоянно навява под вратите и се натрупва под простата статуя на девата. Хераклит е бил Микеланджело, казва монсиньор Оди. А Евклид там. Виждате ли го? Това е бил Браманте звезда. Влезте, влезте по-близо. Звезда Донато да Аньоло Браманте 1444-1514, италиански архитект и художник. Б. Пехре. Де Соя едва дръзва да постави крак върху богатия гоблен, който служи за килим. Фреските, статуите, позлатата по стените и високите прозорци на стаята сякаш започват да се въртят около него. Виждате ли онези букви върху яката на Браманте? Елате, наведете се по-близо. Можете ли да ги прочетете, синко? Русм, чете Де Соя. Да, да, подсмихва се монсиньор Лукасоди. Рафаел Урбинус Суамано. Хайде, хайде, синко. Преведете го заради стареца. Тази седмица, струва ми се, имахте преговорен урок по латински. Рафаел от Урбино, превежда Де Соя,
като по-скоро шепне на себе си, отколкото на по-високия мъж, със собствената си ръка. Да, елате насам. Ще слезем с папския асансьор до апартаментите. Не трябва да караме министъра да ни чака. Кардинал Лурда сами чака зад дълго ниско бюро в стая 6 римско, салада и понтифици, така наречената зала на папите. Огромният мъж не се изправя, а се завърта странично на стола си, когато съобщават за отец капитан Де Соя. Де Соя пада на едно коляно и целува пръстена на кардинала. Лурда сами потупва отец капитана по главата и оставя всякакви официалности. Седни, синко. Настани се удобно. Уверявам те, че малкият стол е по-удобен от този трон с права облегалка, който ми намериха. Фредерико, иста това кардиналът, не можеш да си представиш колко съм доволен и щастлив, че си преживял толкова много смърти и неприятности невредим. Изглеждаш добре, синко. Уморен, но добре. Благодаря ви, ваше високо преосвещенство, отвръща Де Соя. Монсиньор Оди е седнал отляво на отец капитана, малко по-далеч от бюрото на кардинала. Разбрах също, че вчера си бил изправен пред трибунала на Светата инквизиция, пронизвайки с очи Де Соя, казва кардинал Лурда сами. Да, ваше високо преосвещенство. И е минало без смазване на пръсти, надявам се. Без железни девственици и нагорещени железа. Или са те поставили на дибата? Хихикането на кардинала сякаш отеква в огромната му гръд. Не, ваше високо преосвещенство, успява да се усмихне Де Соя. Добре, добре, казва кардиналът. Светлината на лампата на 10 метра над тях се отразява по пръстена му. Той се навежда по-близо и се усмихва. Когато негово светейшество заповяда Светата инквизиция да възвърне старото си название, някои от невярващите си помислиха, че дните на безумие и насилие в църквата са се върнали. Но сега знаят, че не е така, Фредерико. Единствените правомощия на Светата инквизиция се състоят в ролята и да съветва ордените на църквата, а единственото наказание, което може да наложи, е да препоръча отлъчване. Де Соя облизва устните си. Но това е ужасно наказание, ваше високо преосвещенство. Да, съгласява се кардинал Лурда сами. Добродушието е изчезнало от гласа му. Ужасно. Но не трябва да се тревожиш за това, синко. Този инцидент е приключен. Името и репутацията ти са напълно реабилитирани. Докладът, който трибуналът ще прати на негово светейшество, те очиства от всякакви петна по-големи от... Как да кажем? От известна безчувственост към емоциите на един провинциален епископ с достатъчно приятели в курията, за да изиска този разпит. Де Соя не смее да въздъхне от облегчение. Епископ Меландриано е крадец, ваше високо преосвещенство. Приятните очи на Лурда сами рязко поглеждат към монсиньор Оди и после се връщат към лицето на отец капитана. Да, да, Фредерико. Знаем това. Знаем го от известно време насам. Ще дойде и редът на добрия епископ от далечния му плаващ брат на онзи воден свят да се изправи пред кардиналите от инквизицията, бъди сигурен в това. Бъди сигурен също, че в неговия случай препоръките няма да са толкова снисходителни. Кардиналът се отпуска назад на стола с високата облегалка. Старото дърво проскърцва. Но сега трябва да разговаряме за други неща, синко. Готов ли си да подновиш мисията си? Да, ваше високо преосвещенство. Де Соя е изненадан от бързината и искреността на отговора си. До този момент си е мислил, че би било най-добре тази част от живота и службата му да е приключила. Изражението на кардинал Лурда сами става по-сериозно. Огромните челюсти като че ли се стискат по-твърдо. Отлично. А сега, разбрах, че един от войниците ти е загинал по време на експедицията на Хеброн. Инцидент по време на Възкресение, ваше високо преосвещенство, отвръща Де Соя. Лурда сами поклаща глава. Ужасно. Ужасно. Копиеносец Ретик, прибави отец капитан Де Соя, като чувства, че трябва да изрече името на мъжа. Беше добър войник. Малките очички на кардинала проблесват, сякаш от сълзи. Той поглежда право към Де Соя и казва. Ще се погрижат за родителите и сестра му. Копиеносец Ретик имаше брат, който е повишен в чин отец командир на Бреша. Знаехте ли това, синко? Не, ваше високо преосвещенство, отвръща Де Соя. Огромна загуба. Кардиналът въздъхва и поставя закръглената си ръка върху празния плот на бюрото.
Йезуитът вижда тръпчинките по опакото на длънта му и гледа към нея, сякаш е отделно същество, някакво безгръбначно създание от морето. Фредерико, изтътва. Лорда Сами, имаме предложение за човек, който да попълни овакантеното след смъртта на копиеносец Ретик място на кораба ти. Но първо трябва да обсъдим причината за тази мисия. Знаеш ли защо трябва да намерим и задържим това малко момиче? Десоя се изпъва на стола си. Ваше високо преосвещенство ми обясни, че момичето е дете на мерзък киборг, отвръща той. Че представлява заплаха за самата църква. Че е много вероятно да е агент на ИИ Техноцентър. Лорда Сами кимва. Съвсем вярно, Фредерико. Съвсем вярно. Но не ти казахме как точно заплашва. Не само църквата и мира, но и цялото човечество. Ако ще те пращаме обратно на тази мисия, синко, имаш правото да знаеш. 42. Пътуването по ледените тунели до отец Главки погребани и обратни отне малко повече от един ден, но през това време имаше три кратки периода за сън и самото пътуване. Мрак, студ, тесни проходи в леда, щеше да е напълно безинтересно, ако духът не беше отнесъл един от групата ни. Както във всички действителни случаи на насилие, това се случи прекалено бързо, за да успеем да го видим. С нея и андроида се влачехме зад напредващите в колона по един чит чатуки, когато ненадейно избухна експлозия от лети движения. Аз замръзнах, като си помислих, че се е взривила мина и облечената в роба фигура на двама души разстояние пред нея изчезна дори без да извика. Все още бях замръзнал, стиснал плазмената пушка, в момента безполезна, тъй като предпазителят беше вдигнат, когато най-близкият чит-чатук започна да вие от ярост и безпомощност, а двамата ловци до него се хвърлиха по новия коридор, отворил се там, където допреди секунда бе имало само стена. Чит-чатуките продължиха да вият, дори след като преследвачите се върнаха с празни ръце. Разбрах, че не са видели нито духа, нито жертвата му, с изключение на кръв, разкъсана на парчета роба и кутрето от дясната й ръка. Кучето, онзи, когато смятахме за лечител, коленичи, целуна от къснатия пръст, прокара костения си нож по ръката си, докато собствената му кръв не закапа по кървавото кутре, и после внимателно, почти благоговейно го прибра в кожената си торба. Воят незабавно престана. Чияко, високият мъж с оцапана с кръв роба, който вече беше повторно оцапан с кръв, тъй като бе един от втурналите се надолу по шахтата, се обърна към нас и сериозно заговори, докато другите нарамиха раници, отпуснаха копията си отстрани и възобновиха пътуването. Докато продължавахме по ледения тунел, не можах да се въздържа и погледнах назад. Знаех, че животните обитават повърхността и слизат долу главно, за да ловуват, и досега не бях нервен. Но сега самият лед на пода ми се струваше коварен, виждах ледените ръбове и гребени на стените и таваните единствено като ловно прикритие на следващия дух. Открих, че се опитвам да вървя леко, сякаш това щеше да ме предпази от пропадането през шахтата, където чакаше звярат убиец. На Сол Дракон и Септем не бе лесно да се стъпва леко. Госпожице Енея, рече увитата в роба фигура на Бетик, не можах да разбера какво казваше господин Чияко. Нещо за числата. Лицето на Енея се губеше съвсем под зъбите на духа. Бях научил, че всички тези роби са от малки зверчета, от бебетата на духовете, но мимолетното зърване на бели ръце с дебелината на тялото ми, появили се през ледената стена, на черни ногти с дължината на ръката ми, ме накара да разбера колко големи трябва да са тези създания. Та струва ми се, той говореше за факта, че групата вече не възлиза на просто число, казваше на Бетик Енея. Докато тя не бе отнесена. Бяхме 26-ма, което беше горе-долу добре, но сега скоро трябва да направят нещо или... Не знам. Нови нещастия. Когато пристигнахме в града, забравих съвсем за проблемите на чит-чатуките с числата. Първо видяхме светлината. След тези няколко дни очите ни бяха толкова привикнали с тлеещите въгленчета на чучки тук, приличащият на митра костен мангал, че дори случайният проблясък на фенерите ни се струваше ослепителен. А светлината от замръзналия град беше чак болезнена. Горните етажи на небостъргача навярно още стърчаха в почти черния вакуум над повърхността на гледчера. И сигурно също бяха осветени. Заслонили очи от блясъка, чит-чатуките спряха на входа и нададоха вой, по-различен от предишния им траурен стон в тунела, когато беше отвлечена жената. Това бе зов.
Докато стояхме и чакахме, аз надзърнах в открития стоманено стъклен скелет на това място. Тук светеха десетки и десетки лампи, етаж след етаж, така че можехме да погледнем през прозрачния лед под краката си и да видим продължаващата надолу сграда с ярко осветени прозорци. Отец Главк се приближи към нас през пространство, което бе наполовина ледена пещера, наполовина помещение от административна сграда. Носеше дълго черно расо и разпятие, които свързвах с йезуитите от манастира до Портърманс. Беше очевидно, че старецът е сляп, очите му бяха покрити с млечно-бели пердета, но това не бе първото нещо, което ме порази в него. Той беше стар, древен, побелял, брадат като патриарх и когато кучият го извика, лицето му оживя и той се пробуди, сякаш от транс, снежно-белите му вежди се извиха нагоре и набраздиха с дълбоки бръчки голямото му чело. Напуканите устни се усмихнаха. Може да звучи гротескно, но нищо в отец Главк не бе странно, нито слепотата, нито ослепително бялата брада, нито изпъстрената с петна старческа кожа или напуканите устни. Той беше толкова самият себе си, че не му подхождаха никакви сравнения. Бях имал много опасения относно срещата с този човек, страхувах се, че може да има някаква връзка с мира, от които бягахме, а сега, след като вече бях видял, че е свещеник, би трябвало да грабна момичето я. Бетики да тръгна обратно с читчатуките. Но никой от трима ни не изпита такова желание. Този старец не беше мира. Той бе просто отец Главк. Това научихме само минути след първата ни среща. Но отначало, преди някой от нас да каже нещо, слепият свещеник като че ли усети присъствието ни. След като поговори с кучият и чичти си я на собствения им език, той изведнъж се обърна към нас, вдигнал високо едната си ръка, сякаш дланта му можеше да почувства топлината ни, но е не я, а бетики моята. После пристъпи право към мен, постави костеливата си ръка на рамото ми и високо и ясно каза на хегемонийски английски. Ти си човекът. Отнеми известно време, години, да поставя тези думи в подходящата перспектива. Тогава просто си помислих, че освен сляп, старият свещеник е луд. Уговорихме се да останем няколко дни с отец Главк в неговия подледников небостъргач, докато читчатуките вършат важните си читчатукски дела, сенея предположихме, че уреждането на проблема с простото число е основният им приоритет, а после групата да се върне и да ни вземе. Сенея успяхме да предадем чрез жестове, че искаме да разглобим сала и да го пренесем надолу по реката до следващия телепортал. Читчатуките, изглежда, разбраха, или поне кимнаха и използваха думата си за съгласие чия, когато изобразихме с мимики втората арка и преминаващия през нея сал. Ако правилно бях разбрал жестомимичния и мисловесен отговор, пътуването до втория телепортатор щеше да изисква излизане на повърхността, да отнеме няколко дни и да минава през район с много арктически духове. Бях сигурен, че казаха, че ще обсъдим въпроса отново, след като удовлетворят неотложната си потребност да отидат и потърсят неразтворимо равновесие, което, предполагахме ние, означаваше да намерят нов член за групата, или да загубят още някого. Последната мисъл ни накара да се замислим. Във всеки случай ние щяхме да останем с отец Главк, докато не се върнеше групата на кучият. Няколко минути слепият свещеник оживено бъбри словците и после остана на отвора на ледената пещера, очевидно заслушан, докато светлината на костения им мангал не изчезна. После отец Главк отново ни поздрави, като прокара ръце по лицата, раменете, ръцете и дланите ни. Признавам, че никога не бях проживявал подобно представяне. Когато обхвана лицето на Енея в костеливите си шепи, старецът рече: човешко дете. Никога не съм очаквал да видя отново лицето на човешко дете. Не го разбрах и попитах. Ами читчатуките. Те са хора. Трябва да имат деца. Преди да се представим, отец Главк ни бе отвел по-надълбоко в небостъргача си и после нагоре по едно стълбище до по-топла стая. Това очевидно беше жилището му, в фенерите и мангалите ярко светеха същите тлеещи топчета, каквито използваха читчатуките, само че тук имаше стотици. Наоколо бяха разположени удобни мебели, имаше древен грамофон и стените бяха покрити с книги, което ми се стори нелепо в дома на един слепец. Читчатуките имат деца, рече старият свещеник, но не им позволяват да идват с групите толкова на север. Защо? Попитах аз. Заради духовете, отвърна отец Главк. На север от старата граница на тераформиране има много духове.
Мислех си, че читчатоките зависят от духовете за всичко, казах аз. Старецът кимна и поглади брадата си. Тя бе голяма, бяла и достатъчно дълга, че да скрива римската му якичка. Расото му беше грижливо закърпено, но все пак изтъркано и разнищено. Моите приятели читчатоките зависят от малките на духовете за всичко, отвърна той. Метаболизмът на възрастните прави кожите и костите им безполезни за нуждите на групите. Не разбрах това, но го оставих да продължи, без да го прекъсвам. Духовете, от друга страна, не обичат нищо повече от читчатукски деца, каза той. Затова читчатуките и другите са много озадачени от присъствието на малката ти приятелка толкова на север. Къде са децата им? Попита е нея. На стотици километри на юг, рече свещеникът. С групите за отглеждане на деца. Там са. Тропици. Ледът е дебел само 30-40 метра и атмосферата е почти годна за дишане. Защо духовете не ходят на лов за децата до там? Попитах аз. Районът е лош за тях. Прекалено е топло. Тогава защо всички читчатуки не се преместят на юг за по-безопасно? Започнах аз и замълчах. Тежкият товар на гравитацията и студът трябва да ме бяха направили по-глупав от обикновено. Точно така, каза отец Главк, като долови разбиране в мълчанието ми. Читчатуките изцяло зависят от духовете. Ловните групи, като тази на нашия приятел Кочият, се излагат на огромен риск, за да осигурят групите за отглеждане на деца с месо, кожи и оръдия. Децата пък са изложени на риск от гладна смърт преди да им бъде осигурена храната. Читчатуките имат малко деца, но за тях те са безценни. Или, както биха казали самите те, от чай тукай читчак от кучит. По. Свещени, струва ми се това е думата. От топлината, преведе е нея. Точно така, потвърди старият свещеник. Но аз забравям добрите обноски. Ще ви покажа стаите ви, поддържам няколко допълнителни стаи обзаведени и отоплени, макар вие да сте първите ми нечитчатукски гости от... Хехме. Пет стандартни десетилетия, струва ми се. Докато се настаните, ще стопля вечерята. 43. Насред обяснението си за истинската причина за мисията на Десоя кардинал Лорда сами се отпуска назад на трона си и маха с закръглената си ръка към високия таван. Какво мислиш за тази стая, Фредерико? Приготвил се да чуе нещо жизнено важно, отец капитан Десоя може само да премигне и да вдигне лице. Тази огромна зала е богато украсена, също като другите. Не, по-украсена, защото багрите са по-живи, по-жизнени, и после открива разликата. Тези гоблени и фрески са по-нови и изобразяват папа Юлий VI Римско, който получава кръста и да от ангел Господен, други представят Бог, протегнал надолу ръка като в фреската на тавана на Сикстинската капела, нарисувана от Микеланджело, за да удостои Юлий с таинството на Възкресението. Десоя вижда злия антипапа Тейлхард I Римско, един архангел с пламтящ меч го прогонва. Други изображения и гоблени възвестяват славата на първия велик век от възкресението на самата църква и експанзията на мира. Оригиналният таван се е срутил през 1500 година. С.Л. Хехре. Изтътва кардинал Лурда сами, като едва не убил папа Александър. По-голямата част от първоначалната украса е била унищожена. След смъртта на Юлий II Римско лъвха наредил да я възстановят, но работата била много по-долно качествена от оригинала. Негово светейшество поръча новата украса преди 130 стандартни години. Обърни внимание на централната фреска, тя е от Халамангена от Ренесанс Вектор. Гобленът възходът на мира, ето там, е от Широко. Реставрирането на архитектурата е дело на каймака на пацемските майстори, включително Питър Бейн Скорт Билгруд. Десоя учтиво кимва, без да се досеща каква е връзката с обсъждания от тях въпрос. Навярно кардиналът, подобно на много облечени с власт мъже и жени, е свикнал да се отклонява когато си поиска, тъй като подчинените му никога не протестират срещу изместването на темата. Сякаш прочел мислите на отец капитана, Лорда сами се подсмихва и поставя меката си ръка върху кожената повърхност на бюрото. Нарочно споменах това, Фредерико. Не си ли съгласен, че църквата и мирът донесоха на човечеството епоха на безпрецедентен мир и просперитет? Десоя не отговаря веднага. Той е чел история, но не е сигурен дали тази епоха е безпрецедентна. А що се отнася до мира? Споменът за горящите орбитални гори и опустошените светове все още го преследва в сънищата му.
църквата и нейните мирски съюзници определено са подобрили положението на повечето от бившите планети в мрежата, които съм посещавал, ваше високо преосвещенство, отвръща той. И никой не може да отрече безпрецедентния дар на възкресението. Гърлото на лорда сами изтътва в смях. Господи помилуй! Какъв дипломат! Кардиналът потърква тънката си горна устна. Да, да, ти си съвършено прав, Фредерико. Всяка епоха има своите недостатъци и сред нашите са постоянните сражения с прокудените и още по-неотложната битка за установяване на царството на нашия Господ и Спасител в сърцата, на всички мъже и жени. Но както виждаш, ръката му отново посочва фреските и гоблените, ние сме сред Ренесанс, също толкова истински и проникнат от духа на първия Ренесанс, който ни даде параклиса на Николай Пето Римско и другите чудеса, които си видял по пътя за насам. А този Ренесанс наистина е духовен, Фредерико. Десоя чака. Тази. Мерзост. Ще унищожи всичко това, казва лорда сами, вече с съвсем сериозен глас. Както ти казах преди година, ние не търсим дете, а вирус. И вече знаем откъде идва той. Десоя слуша. Негово светейшество имаше видение, продължава кардиналът с толкова тих глас, че почти шепне. Ти знаеш, Фредерико, че светият отец често е посещаван от сънища, дарени му от Бог, нали? Чувал съм, ваше високо преосвещенство. Този магически аспект на църквата винаги е бил неприятен за Десоя. Той чака. Лорда сами маха с ръка, сякаш отхвърля по-наивните слухове. Вярно е, че негово светейшество е получавал жизнено важни откровения след много молитви, пости и крайно смирение. Такова откровение беше и източникът на нашата информация за това кога и къде на Хиперион ще се появи детето. Негово светейшество се оказа прав тогава, нали? Десоя свежда глава в знак на съгласие. И едно от тези свети откровения подсказа на светия отец да поиска от теб тази услуга, Фредерико. Той видял, че твоята съдба и спасението на църквата и обществото са неразривно свързани. Отец капитан Десоя разтваря широко очи. А сега, изтъква кардинал Лурда сами, заплахата за бъдещето на човечеството му е била разкрита много по-подробно. Това наистина е най-големият опит на ИИ Техноцентър да ни унищожи, Фредерико. Същото механично зло, което е унищожило старата земя, което е използвало мозъците и душите на човечеството чрез паразитните си телепортатори и което е предизвикало нападението на прокудените, предшестващо падането. Тук е замесено същото зло. Детето на киборга, тази. Е нея. Е техен инструмент. Затова телепортаторите са работили за нея, когато не признават никой друг. Затова демонът Шрайк е убил хиляди от хората ни и скоро може да убие милиони, навярно милиарди. Ако не бъде спрян, този сукуб звезда ще успее да ни върне към царството на машината. От откровението, продължава лорда сами, негово светейшество знае къде са в този момент изчадието на киборга и нейните жертви. Звезда за дух в женски облик, който се съвкупява с спящи мъже. Б. Пехре. Десоя се навежда напред. Къде, ваше високо преосвещенство? На изоставената ледена планета Сол Дракон и Септем, казва кардиналът. Негово светейшество е съвсем сигурен. Освен това е съвсем сигурен за последствията, ако тя не бъде спряна. Сега тя бяга, за да си намери съюзници. Съюзници, които да й помогнат да унищожи мира и да оскверни църквата. До този момент тя бе като смъртоносен вирус в необитаем район, потенциална опасност, но преодолима. Ако сега успее да ни избяга, тя скоро ще постигне зрелост и пълна мощ. Пълната мощ на злия. Над блестящото рамо на кардинала Десоя може да види гърчещите се фигури на фреската. Всички стари телепортали ще се отворят едновременно, почти вика червената фигура. Демонът Шрайк. В милиони повторения. Ще мине през тях, за да изтребва християни. Прокудените ще добият мощ от оръжията на техноцентъра и ужасните и технологии. Те вече са използвали подклетъчна машина, за да се превърнат в нещо повече и по-малко от човеци. Те вече са продали безсмъртните си души за машината, която ще ги адаптира към космоса, да ядат слънчева светлина, да съществуват като растения в мрак. Техните бойни способности ще нараснат хиляди пъти от тайните машини на техноцентъра. Ужасната им сила няма да бъде отблъсната, дори и от църквата. Милиарди ще загинат от истинската смърт,
кръстоидите ще бъдат откъснати от тях, душите ще бъдат изтръгнати от телата им като биещи сърца от жива гръд. Десетки милиарди ще загинат. Прокудените ще се понесат с огън из мира, оставяйки зад себе си развалини като вандалите и вестготите, ще унищожат Пацем, Ватикана и всичко, което познаваме. Те ще унищожат мира. Те ще отхвърлят живота и ще осквернят нашия принцип на достоинство на индивида. Десоя седи и чака. Това не трябва да се случи, казва кардинал Лордасами. Негово светейшество се моли всеки ден да не се случи. Но времената са опасни, Фредерико. За църквата, за мира, за бъдещето на човешката раса. Той е видял какво може да стане и е посветил живота и свещената чест на всички ни като принцове на църквата на предотвратяването на такава ужасна действителност. Десоя вдига поглед, когато кардиналът се навежда към него. Сега трябва да ти разкрие нещо, Фредерико, което милиарди вярващи няма да научат още месеци. Днес, в този час, на Междузвездния синод на епископите. Негово светейшество обявява кръстоносен поход. Кръстоносен поход. Повтаря Десоя. Дори невъзмутимият монсиньор Оди издава тих гърлен възклик. Кръстоносен поход срещу заплахата от прокудените, гордо заявява кардинал Лордасами. От векове само сме се защитавали, великата стена е отбранителна стратегема, поставяща християнски тела, кораби и животи на пътя на агресията на прокудените, но от днес, по Божия милост, църквата и мирът преминават в настъпление. Как? Пита Десоя. Той знае, че в ничията земя от сив космос между мира и прокудените вече бушуват сражения, че хилядите парсеци са пълни с кораби, които нанасят удари и парират, нападат и се отдръпват. Но при наличието на време дълга, максималното пътуване от Пацем до най-отдалечените райони на Великата стена е 2 години корабно време, повече от 20 години време дълг, почти или изобщо не може да има координиране нито на напредване, нито на отбрана. Лордасами мрачно се усмихва и отвръща. Дори докато разговаряме, към всички планети в мира и протектората е отправена молба. Заповед. Да посветят ресурсите си на изграждането на един огромен кораб. По един кораб за всеки свят. Имаме хиляди кораби. Започва отец капитанът и млъква. Да, потвърждава кардиналът. Тези кораби ще използват новата архангелска технология. Но те няма да са като твой Рафаил, леко въоръжен куриер, а най-смъртоносните бойни крайцери, които някога е виждал спиралният ръкав. Способни да се прехвърлят навсякъде в галактиката за по-малко време, отколкото е нужно на спускателна совалка да влезе в орбита. Всеки кораб ще бъде наречен народния си свят, всеки ще има екипаж от предани офицери като теб, мъже и жени, желаещи да понесат смъртта и да получат възкресението, и ще е в състояние да унищожи цели рояци. Това ли е отговорът на негово светейшество на откровението за опасността от детето, ваше високо преосвещенство? Отчасти, Фредерико. Отчасти. Тези нови кораби ще започнат да се строят през следващото стандартно десетилетие. Технологията е сложна. Много сложна. Междувременно киборгът Сукуб продължава да предава заразата като разпространяващ се вирус. Тази част зависи от теб, от теб и от подсиленият ти екипаж от търсачи на вируси. Подсилен ли? Повтаря Десоя. Може ли сержант Грегориас и капрал Кий да продължат да пътуват заедно с мен? Да, казва кардиналът. Те вече са получили назначението си. Откъде идва подсилването? Пита отец капитанът, като се опасява от възможността към мисията му да бъде придаден някой кардинал от Светата Инквизиция. Кардинал Лордасами разперва тлъстите си пръсти, сякаш вдига капак от кутия за скъпоценности. Само едно допълнение към екипажа ти, Фредерико. Служител на църквата. Пита езуитът и се чуди дали папският диск няма да бъде предаден на друг командир. Лордасами поклаща глава. Огромните му челюсти се раздвижват. Обикновен боец, отец капитан Десоя. Нова порода боец, отгледана за подновената армия Христова. Десоя не разбира. Звучи му така, сякаш църквата отговаря на нанотехнологията на прокудените със свои собствени биомодификации. Това би противоречало на цялата църковна доктрина, на която е бил учен той. Кардиналът за пореден път като че ли прочита мислите на отец капитана. Нищо подобно, Фредерико. Някой. Добавки. И много уникално обучение в нов клон на мирската армия, но все пак съвсем човешки. И християнски. Един войник ли?
Объркан пита Десоя. Един боец, отвръща лорда Сами. Не от командната верига на Мирския флот. Първият представител на елитните легиони, които ще предвождат кръстоносния поход, който негово светейшество ще обяви днес. Десоя потърква брадичката си. А ще бъде ли под моето пряко командване, както Грегория Сики? Разбира се, разбира се. Лорда Сами изкръства ръце върху дебелия си корем. Ще има само една промяна, така сметна за необходимо негово светейшество след съвещание с Светата Инквизиция. Тя ще има свой собствен папски диск за персонални пълномощия при взимане на военни решения и за онези действия, които са преценени като необходими за съхраняването на църквата. Тя, повтаря Десоя и напрегнато се опитва да разбере това. Ако и той, и този таинствен боец имат еднакви папски пълномощия, как изобщо ще могат да взимат решения? Всяка част от търсенето на детето до сега имала своите военни страни. Всяко решение, което е взимал, е било посветено на съхраняването на църквата. Би било по-добре, ако просто го освободят и заменят, вместо това измамно споделяне на власт. Преди да може да изрече мислите си гласно, кардинал Лурда Сами се навежда напред и заговаря толкова тихо, колкото позволява басовият му тътен. Фредерико, негово светейшество все още те смята за важен за това. И заносещ главната отговорност. Но нашият Бог му е разкрил една ужасна необходимост, от която Светият Отец се опитва да те освободи, тъй като познава абсолютната ти съзнателност. Ужасна необходимост. Пита Десоя, внезапно разбирайки точно какво означава това. Лицето на Лурда Сами е цялото в ярка светлина и дълбока сянка, когато се навежда през бюрото. Изчадието на киборга трябва да бъде унищожено. Ликвидирано. Да се премахне вирусът от тялото Христово като първа стъпка към предстоящата оздравителна операция. Десоя брои до 10 преди да заговори. Аз откривам детето, казва той. Този. Боец. Го убива. Да, отвръща Лурда Сами. Не се обсъжда възможността отец капитан Десоя да не приеме промяната в мисията си. Преродените християни, свещеници, особено йезуити и офицери от Мирския флот не отказват, когато Светият Отец и Светата Майка църквата им поставят задача. Кога ще се срещна с този боец, ваше високо преосвещенство? Пита Десоя. Рафаил ще се прехвърли в системата на Сол Дракон и Септем още днес след обед, съобщава монсиньор Оди. Новият член на екипажа ви вече е на борда. Мога ли да попитам за името и чина й? Отговаря му кардинал Саймон Аугустино Лурда Сами. Тя още няма официален чин, отец капитан Десоя. Накрая ще бъде произведена в офицер от новосформираните легиони на кръстоносния поход. За сега вие и войниците ви можете да се обръщате към нея по име. Десоя чака. Което е Немес, изтъква кардиналът. Радамант звезда Немес. Малките му очички се преместват към Лукас Оди. Монсиньор се изправя. Десоя също побързва да стане. Аудиенцията очевидно е приключила. Звезда син на Зевс и Европа, един от тримата съдници в подземния свят. Б. П. Р. Ръката на Лурда Сами се вдига в три пръста благословия. Десоя навежда глава. Нека нашият Бог и Спасител те пази и закриля, и те дари с успех на това най-важно пътуване. В името на Исус ние молим това. Амин, промълвява монсиньор Лукас Оди. Амин, казва Десоя. 44. В леда не беше замръзнала само една сграда. Тук, в отново в твърдилата се атмосфера на Сол Дракон и Септем, бе погребан цял град, малко късче от надменността на старата хегемония, замръзнало като древно насекомо в кехлибар. Отец Глав беше внимателен, забавен, щедър човек. Скоро научихме, че е бил заточен на Сол Дракон и Септем като наказание за принадлежността му към един от последните тейлхардиански ордени в църквата. Макар че орденът му се отказал от основните догми на Тейлхард след като Юлий VI Римско публикувал була, обявяваща философията на антипапата за богохулство, орденът бил разпуснат и членовете му или били отлъчени, или пратени в най-затънтените райони от владенията на мира. Отец Главк не говореше за 57-те си стандартни години в тази ледена гробница като за изгнание, той ги наричаше своя мисия. Макар да признаваше, че нито един от читчатуките не е проявил ни най-малък интерес към покръстване, отец Главк изповяда, че той пък изобщо не проявява желание да ги покръства. Възхищаваше се на коража им, уважаваше честността им и бе очарован от трудно създадената им култура.
преди да ослепее, снежна слепота, така я наричаше той, а не просто перде. Съчетание от студ, вакуум и силна радиация на повърхността, свещеникът пътувал с многобройни читчатукски групи. Тогава бяха повече, каза старецът, докато седяхме в ярко осветения му кабинет. Изтощението взе своята дан. Докато преди 50 години в този район имаше десетки хиляди читчатуки, днес са оцелели само няколко стотин. През първите 1-2 дни, докато е нея, а Бетик и слепият свещеник разговаряха, аз прекарвах повечето си време в разглеждане на замръзналия град. Отец Главко светяваше 4 етажа от една висока сграда с фенери, които работеха с горивните топчета. За да държа духовете на разстояние, каза той. Те мразят светлината. Намерих стълбище и се спуснах в мрака с фенерче и готов да използвам пушката си. 20-на етажа по-надолу открих лабиринт от ледени тунели, които водеха към другите сгради в града. Преди десетилетия отец Глав беше означил входовете към тези погребани здания с светлинна писалка, склад, съд, комуникационен център, хегемонийски купол, хотел и така нататък. Проучих някои от тях и намерих следи от по-скорошни посещения на свещеника. При третото си проучване попаднах на дълбоки изби, в които бяха складирани високоенергийните горивни топчета. Те бяха източник и на топлина, и на светлина за стария свещеник, а освен това бяха и основната стока, която караше читчатуките да го посещават. Духовете им дават всичко освен горивни материали, бе казал той. Топчетата им дават светлина и мъничко топлина. Сделката е изгодна и за двете страни, те ми дават месо и кожи от духове, аз им давам светлина, топлина и оживен разговор. Мисля, че те първи започнаха да разговарят с мен, защото моята група се състоеше от най-изящното просто число. 1. В началото криех местонахождението на склада. Сега знам, че читчатуките никога не биха ме украли. Дори от това да зависи животът им. Дори от това да зависи животът на децата им. Нямаше какво друго да видя в погребания град. Мракът долу беше абсолютен и фенерът ми не можеше да го разпръсне. Дори да бях имал надежди да намеря някакъв лесен начин да се измъкнем по течението до втората арка, навярно гигантски взривофакел или ядрена сонда, тези надежди скоро се разсеяха. С изключение на 4-те етажа с мебели, книги, светлина, храна, топлина и разговори на отец Главк, градът бе студен и мъртъв като 9-ия кръг на ада. На 3-я или 4-я ден, точно преди времето за хранене, аз се присъединих към останалите в кабинета на стария свещеник. Вече бях прегледал книгите по лавиците, томове философия и теология, мистерии, астрономия, етнографски изследвания, книги по ново антропология, приключенски романи, наръчници по дърводелство, медицински проучвания, зоологически текстове. Най-голямата ми мъка от ослепяването ми преди 30 години, беше казал отец Глав конзи първи ден, докато гордо ни показваше библиотеката си, бе, че вече не мога да чета скъпите си книги. Аз съм заточеният Просперо звезда. Не можете да си представите времето, което ми отне да домъкна тези 3000 тома от библиотеката на 50 етажа надолу. Звезда герой от Шекспировата буря, пратеният в изгнание херцог на Милано. Б. Пехре. През следобедите, докато аз разглеждах, а Бетик отиваше да чете сам, Енея четеше на глас на слепия свещеник. Веднъж, когато влязох в стаята, без да почукам, видях сълзи по страните на стария мисионер. Когато се присъединих към тях, отец Главк тък му говореше за Тейлхард, древния езуит, а не антипапата, когато Юлий VI Римско беше наследил. Той е бил санитар през Първата световна война, казваше отец Главк. Можел е да бъде военен свещеник и да остане далеч от огневата линия, но е предпочел да бъде санитар. Наградили са го с медали за храброст, включително един, наречен почетен легион. А Бетик учтиво прочисти гърлото си. Извинете ме, отче, тихо рече той. Прав ли съм като смятам, че Първата световна война е бил дохеджирски конфликт, ограничен на старата земя? Брадатият свещеник се усмихна. Точно така, точно така, скъпи ми приятелю. В началото на 20 век. Ужасен конфликт. Ужасен. А Тейлхард, името му всъщност се е произнасило Тейар, е бил в сърцето му. Омразата му към войната е продължила през целия му живот. Отец Главк седеше в люлеещия се стол до подклаждания с горивни топчета огън в грубо изградената камина. Златистите въгленчета хвърляха дълги сенки.
Телхарт е бил геолог и палеонтолог. Бил е в Китай, национална държава на Старата Земя, приятели мои, когато през 30-те години на 20 век разработил теорията си, че еволюцията е незавършен процес и все пак има основен замисъл. Той възприемал Вселената като план на Господ да обедини Христос на еволюцията, личното и универсалното в едно единствено съзнателно същество. Телхарт, Теярдио Шарден, възприемал всяка стъпка от еволюцията като знак за надежда, дори масовите унищожения като причина за радост. Космогенезата, измислена от него дума, щяла да се осъществи тогава, когато човечеството станало основно за Вселената, но генезата приемал за постоянната еволюция на човешкия ум, а хоминизирането и ултрахоминизирането обяснявал като етапи от еволюцията на Homo sapiens към истинската човечност. Извинете ме, отче, чух се да казвам, съвсем слабо съзнавайки нелепостта на тази абстрактна дискусия насред замръзналия град, но ереста на Телхарт не се ли състоеше в това, че човечеството можело да еволюира в Бог? Слепият свещеник поклати глава, с все още добродушно изражение. По време на живота си, синко, Телхарт никога не е бил обявяван за еретик. През 1962 година Светата инквизиция, тогава тя е била съвсем различна от днес, уверявам ви, издала монитум. Какво? Попита Енея, която седеше на килима до огъня. Монитум е предупреждение срещу безкритично приемане на неговите идеи, отвърна отец Главк. А и Телхарт не е твърдял, че човешките същества ще се превърнат в Бог. Той смятал, че цялата съзнателна вселена е част от процеса на еволюиране към деня, той го наричал точката Омега, когато цялото творение, включително човечеството, щяло да се слее с божествеността. Би ли включил Телхарт в тази еволюция техноцентъра? Тихо попита Енея. Слепият свещеник спря да се люлее и прокара пръсти през брадата си. Учените, последователи на Телхарт, са се мъчили с този въпрос в продължение на векове, мила моя. Аз не съм учен, но съм сигурен, че той би включил техноцентъра в оптимизма си. Но те са произлезли от машини, рече Бетик. И концепцията им за абсолютния интелект е съвсем различна от християнската, студен, безстрастен ум, предвиждаща сила, способна да включи всички променливи. Отец Главк кимна. Но те мислят, синко, първите им съзнателни прародители са били създадени от жива ДНК. Създадени от ДНК, за да изчисляват, прекъснах глас, ужасен от мисълта, че на машините от техноцентъра може да бъде дадена възможността да се съмняват, когато се стигне до душите. А за какво е била създадена нашата ДНК през първите неколко стотин милиона години, синко? Да ядем? Да убиваме? Да се възпроизвеждаме? Нима в началото не сме били толкова подли, колкото основаните на дохеджирски силикон и ДНК и... Както би казал Телхарт, Господ е създал съзнанието, за да ускори самоосъзнаването на Вселената като начин за разбиране на волята му. Техноцентърът е искал да използва човечеството като част от проекта си за създаване на АИ, казах аз, и после да ни унищожи. Но не го е сторил, възрази отец Главк. Но е искал да го стори, казах аз. Човечеството е еволюирало, доколкото е еволюирало. Продължи старият свещеник, без да благодари на предците си или на самото себе си. Еволюцията създава човешките същества. Човешките същества, чрез дълъг и болезнен процес, създават човечеството. Състрадание, тихо рече Енея. Отец Главко обърна слепите си очи към нея. Точно така, мила моя. Но ние не сме единствените аватари на човечеството. Щом нашите изчислителни машини са постигнали самосъзнанието, те са се превърнали в част от този план. Те могат да му се съпротивляват. Могат да се опитват да го променят за собствените си сложни цели. Но Вселената продължава да тече собствения си замисъл. Говорите така, сякаш Вселената и процесите и са машина, казах аз. Програмирана, непреустановима, неизбежна. Старецът бавно поклати глава. Не, не. В никакъв случай машина. И в никакъв случай неизбежна. Ако идването на Христос ни е научило на нещо, това е, че нищо не е неизбежно. Резултатът винаги е съмнителен. Решенията за светлина или мрак винаги зависят от нас и от всяко съзнателно същество. Но Телхарт е смятал, че съзнанието и състраданието ще победят. Рече Енея. Отец Главк махна с костеливата си ръка към шкафа с книги зад нея.
Там би трябвало да има една книга. На третата лавица. Вътре има синя отметка, когато я видях за последен път преди 30-на години. Видя ли я? Дневниците, тетрадките и кореспонденцията на Теяр Дюшарден? Попита е нея. Да, да. Отвори я там, където е отметката. Виждаш ли откъса, който съм коментирал? Това е едно от последните неща, които старите ми очи видяха преди мракът да ме погълне. Записките от 12 декември 1919 година ли? Рече Енея. Да. Прочети ги, моля те. Енея приближи книгата до светлината на огъня. Отбележете това добре, прочете тя. Аз не приписвам определена и абсолютна стойност на различните неща, създадени от човека. Смятам, че те ще изчезнат. Ще се претопят в ново цяло, което все още не могат да разберат. В същото време признавам, че те имат същност на временна роля, че са необходими, неизбежни фази, през които ние или расата трябва да преминем в хода на метаморфозата си. Онова, което харесвам в тях, не е конкретната им форма, а тяхната функция, която е да изградят по някакъв тайнствен начин първото обожествимо нещо, и после, по милостта на Христос, който просветли нашите усилия, нещо божествено. Последва миг на мълчание, нарушавано единствено от тихото съскане на горивните топчета в огъня и прашенето и стоновете на десетките милиони тонове лед нади около нас. Накрая отец Главк каза. В очите на настоящия папа тази надежда представлява ареста на Тейлхард. Вярата в тази надежда беше най-големият ми грях. Това, той посочи към външната стена, където ледът и мракът притискаха стъклото, това е моето наказание. В продължение на още един миг никой от нас не каза нищо. Отец Главк се засмя и постави костеливите си ръце върху коленете си. Но майка ми ме научи, че там, където има приятели, храна и разговори, не съществува наказание или болка. А ние имаме всичко това. Господин Бетик, казвам господин, защото твоята буква не ти прави чест. Тя те отделя от човечеството като измамно измисля измамни категории. Господин Бетик? Да, господине. Ще направиш ли на стареца услугата да отидеш в кухнята и да донесеш кафето, което би трябвало вече да е готово? Аз ще се погрижа за задушеното и хляба, които вече се подгряват. Господин Ендимион? Да, отче. Бихте ли слезли до избата, за да изберете най-доброто вино, което имаме? Усмихнах се, като знаех, че старият свещеник не може да ме види. И колко етажа трябва да извървя, докато намеря избата, отче? Не 59, надявам се. Зъбите на стареца проблеснаха през брадата му. Аз пия вино с всяко хранене, синко, така че щях да съм в много по-добра физическа форма, ако случаят беше такъв. Не, какъвто съм си стар мързеливец, аз държа виното в килера един етаж по-долу. До стълбището. Ще го намеря, казах аз. Ще подредя масата, рече Енея. А утре вечер ще изготвя аз. Всички се пръснахме по задачите си. 45. Рафаил се прехвърля в системата на Сол Дракони. Обратно на обясненията, получени от отец капитан Десоя и другите, които пътуват на Архангелския кораб, неговият двигателен механизъм не е модификация на древния Хокингов двигател, преодолял бариерата на скоростта на светлината още преди Хеджира. Двигателят на Рафаил е предимно заблуда. Когато стига Оли за квантова скорост, той включва сигнал към среда, някога наричана празнотата, която обвързва. Енергиен източник от друга да задейства дистанционно устройство, което разделя една от субравнините на тази среда и разкъсва тъканта на пространството и самото време. Това разкъсване е мигновено фатално за човешкия екипаж, който умира в агония, клетките се разкъсват, костите се смилат на прах, синапсите засичат, червата се изпускат, органите се втечняват. Хората изобщо не разбират подробностите. Всички спомени за последните микросекунди на ужас и смърт се изтриват по време на кръстоидното възстановяване и възкресение. Сега Рафаил започва своята спирачна траектория към Сол Дракон и Септем, съвсем истинският му ядрен двигател забавя скоростта на кораба под 200 гравитации. В своите ускорителни кушетки възкресителни ясли отец капитан Десоя, сержант Грегория си капралки и лежат мъртви, разкъсаните им тела се пулверизират повторно, тъй като корабът автоматично запазва енергията си като не включва вътрешните полета до напредването на възкресението. Освен тримата мъртви човеци на борда има още две очи.
Радамант не ме се отворила капака на възкресителната си ясла и сега лежи върху откритата кошетка. Набитото и тяло е притиснато от ужасното забавене на скоростта, но е невредимо. Що се отнася до стандартната програма, животоподдържащата система в главната кабина е изключена. Там няма кислород, атмосферното налягане е прекалено ниско, за да позволи на човек да оцелее без космически костюм, и температурата е минус 30 градуса по 100 градусовата скала. Не ме се безразлична. В тъмночервения си скоков костюм тя лежи на кошетката и наблюдава мониторите, от време на време задава въпроси на кораба и получава отговор по фибровлакнестата инфовръзка. 6 часа по-късно, преди да се включат вътрешните полета и да започне възстановяването на телата в сложните им саркофази, докато в кабината все още на практика цари вакуум, Немес се изправя, поема върху раменете си гравитацията от 200 г, без да трепне, и отива в помещението за съвещания, където е чертожната маса. Извиква на екрана карта на Сол Дракон и Септем и бързо открива някогашния маршрут на река Тетида. Намира атмосферния глетчер, от който се издига върхът на сграда. Немес отново проверява картата. Сградата е на 30 км от погребаната река. След 11 часа намаляване на скоростта Рафаюна влиза в орбита около блестящата бяла снежна топка на Сол Дракон и Септем. Вътрешните полета отдавна са се включили, животоподдържащите системи действат пълноценно, но Радамант Немес не обръща на това повече внимание, отколкото на тежестта и вакуума по-рано. Преди да напусне кораба, тя проверява мониторите на възкресителната ясла. Има още 2 дни преди Десоя и войниците му да се размърдат в яслите си. Когато се настанява в спускателната совалка, Немес прокарва фиброоптична връзка от китката си до пулта, заповядва отделяне от кораба и насочва совалката през линията между деня и нощта в атмосферата, без да се консултира с уредите за управление. 18 минути по-късно спускателната совалка се приземява на повърхността на 200 метра от ниската, покрита с лед кула. Слънчевата светлина върху терасирания гледчер е ослепителна, но небето е съвсем черно. Не се виждат звезди. Макар че атмосферата тук е незначителна, масивните термосистеми на планетата предизвикват постоянни ветрове от полюс до полюс, като влачат ледени кристали с скорост до 400 км в час. Без да обръща внимание на космическите костюми и костюмите за неблагоприятни условия, които висят в херметичната камера, Радамант Немес отваря вратите. Без да чака стълбата да се спусне, тя скача от 3 метра височина и се приземява изправена в полето от 1.7G. Ледени иглички се удрят в нея с скоростта на изстрел от иглена пушка. Немес задейства вътрешен източник, който активира биоморфно поле в точка 8 мм от тялото й. За външен наблюдател набитата жена с къса черна коса и безстрастни черни очи изведнъж се превръща в живачна скулптура с човешка форма, която отразява светлината. Фигурата се затичва по назъбения лед с 30 клика в час, спира до сградата, не открива вход и разбива пластоманената плоскост с юмрук. Вмъква се в отвора и по блестящия лед лесно стига до върха на асансьорната шахта и разбива хлътналите врати. Асансьорите отдавна са паднали в мазето на 80 етажа по-долу. Радамант Немес стъпва в отворената шахта и пада в мрака с 33.1 метра в секунда. Когато вижда проблесналата по край нея светлина, тя се хваща за една стоманена града. Вече е стигнала крайната си скорост от над 500 клика в час и намалява скоростта до 0 за по-малко от 300 от секундата. Немес влиза от асансьора в стаята, оглежда мебелите, фенерите, шкафовете за книги. Старецът е в кухнята. Той подава глава, когато чува бързите стъпки. Ро? Пита той. Е не я. Точно, отвръща Радамант Немес, като вкарва 2 пръста в ключицата на стария свещеник и го вдига от земята. Къде е момичето Енея? Тихо пита тя. Къде са всичките? Удивително, слепият свещеник не вика от болка. Изхабените му зъби са стиснати и слепите му очи гледат към тавана, но той казва само. Не знам. Немес кимва и пуска стареца на пода. Възседнала гърдите му, тя допира показалец до окото му и изстрелва търсещо микровлакно в мозъка му. Търсещата сонда намира пътя си до точното място в мозъчната му кора. А сега, отче, казва тя, да опитаме отново. Къде е момичето? Кой е с него? Къде са те? Отговорите започват да текат по микровлакното като кодирани взривове от умираща неврална енергия. 46.
Дните ни с отец Главк запомнихме с удобствата им, с забавения им ход след толкова много седмици на бързане насам натам и с разговорите. Най-вече, струва ми се, си спомням разговорите. Малко преди да се върнат читчатуките научих една от причините за това защо. Бетик е тръгнал на това пътуване заедно с мен. Имаш ли братя и сестри, господин Бетик? Попита отец Главк. За мое удивление, Бетик отвърна. Да. Как беше възможно това? Андроидите бяха биопроизведени, монтирани от генетични елементи и развити в цистерни. Като органи, развити от трансплантанти, поне така бях смятал винаги. По време на биопроизводството ни, продължия. Бетик след насърчението на стария свещеник, андроидите традиционно се клонираха в колонии от по петима, обикновено четирима мъжки и една женска. Петима близнаци, рече отец Главко от люлеещия се стол. Имаш трима братя и една сестра. Да, потвърди синьокожият мъж. Но сигурно не си бил. Започнах аз и замълчах. Потърках брадичката си. Бях се обръснал в странния дом на отец Главк, беше ми се сторило цивилизовано да го сторя, и усещането на гладка кожа почти ме стресна. Но сигурно не сте израснали заедно, довърших аз. Искам да кажа, андроидите не се ли? Биопроизвеждат като възрастни. Реча, Бетик със същата лека усмивка. Не. Процесът на растежа ни бе ускорен, стигнахме зрелост на около 8 стандартни години, но има период на бебешка и детска възраст. Това забавяне бе една от причините биопроизводството на андроиди да се окаже неизгодно скъпо. Как се казват братята и сестрати? Попита отец Главк. А, Бетик затвори книгата, която прелистваше. Според традицията членовете на групата се наименуваха по азбучен ред, отвърна той. Братята и сестра ми се казваха Антип, А. Коресън, А. Дарияя, Евик звезда. Звезда според поредността на английската азбука. Б. Пехре. Коя беше сестра ти? Попита е нея. Дария ли? Да. Какво бе детството ви? Попита момичето. Основната цел беше да ни образоват, да ни обучат да изпълняваме задълженията си и да се подчиняваме на определените параметри, отвърна Бетик. Енея лежеше на килима, подпряла брадичка на ръцете си. Ходехте ли на училище? Играехте ли си? Обучаваха ни в фабриката, макар че основната част от познанията ни се дължи на трансфер на РНК. Плешивият мъж погледна към Енея. А ако под игра имате предвид да намираме време за отмора с братята и сестра ми, отговорът е да. Какво стана с тях? Попита Енея. А, Бетик бавно поклати глава. Първоначално ни прехвърлиха на служба заедно, но малко по-късно бяхме разделени. Аз бях купен от кралство Монако в изгнание и откаран на Аскоид. Тогава смятаха, че всеки от нас трябва да служи в различни части на мрежата или периферията. И никога повече не си се свързвал с никой от тях. Попитах аз. Не, отвърна. Бетик. Макар че за построяването на града на поетите по време на прехвърлянето на колонията на крал Уилям 23-то римско на онази планета бяха внесени, голям брой работници андроиди, повечето служеха на Аскоид от преди мен и не бяха виждали братята и сестрите ми по време на периодите на прехвърляне. През дните на мрежата, казах аз, сигурно е било лесно да намериш някого на други планети посредством телепортаторите и инфосферата. Да, отвърна. Бетик, освен факта, че законът и РНК катализаторите забраняваха на андроидите да пътуват с телепортатори или пряко да влизат в инфосферата. И разбира се, малко след създаването ми в хегемонията бе забранено биопроизводството на собствени андроиди. Значи си бил използван в периферията, казах аз. На далечни планети като Хиперион. Точно така, господин Ендимион. Поех си дъх. Това ли е причината, поради която искаше да направиш това пътуване? Да откриеш някой от братята или сестра си? А, Бетик се усмихна. Шансът да попадна на някой от клонираните си братя наистина е нищожен, господин Ендимион. Не само, че съвпадението би било невероятно, но възможността някой от тях да е оцелял след унищожаването на андроиди, последвало падането, е съвсем малка. Но... А, Бетик замълча и разпери ръце, сякаш обясняваше глупости. За първи път чух Енея да осъжда теорията си за любовта през онази последна вечер преди да се върне групата. Отначало момичето започна да ни разпитва за песните на Мартин Силенас. Добре, рече тя, разбирам,
че поемата е влязла в показалеца на забранените книги веднага, щом мирът се е разпространил навсякъде, но каква е била оценката на онези планети, които той още не е бил погълнал, когато се е появила книгата? Получила ли е одобрението на критиката, за което копнееше Чичо Мартин? Спомням си, че обсъждахме песните в семинарията, подсмихна се отец Главк. Знаехме, че са забранени, но това само правеше изкушението още по-силно. Големи глупости. Наистина ли са глупости? Попита е нея. Винаги съм си мислила, че Чичо Мартин е велик поет, но само защото той твърдеше, че е такъв. Майка ми винаги ми е казвала, че е отвратителен. Поетите могат да са и двете, рече отец Главки отново се подсмихна. Всъщност изглежда, че често е така. Доколкото си спомням, повечето критици отхвърляха песните. Някои го приемаха на сериозно. Като поет, не като хронист на онова, което в действителност се е случило на Хиперион точно преди падането. Но повечето се забавляваха с неговия апотеоз на любовта в края на втория му том. Помня това, казах аз. Героят Сол, старият учен, чиято дъщеря растяла в обратна посока, открива, че любовта е отговор на онова, което нарича Авраамовата дилема. Спомням си един гаден критик, който публикува рецензия на поемата в столицата ни, подсмихна се отец Главк. Цитираше някакъв надпис, намерен на стена по време на разкопките на един град на старата земя от преди Хеджира. Ако любовта е отговорът, какъв е въпросът? Енея въпросително ме погледна. В песните, поясних аз, ученият, изглежда, открива, че нещото, което и техноцентър нарича празнотата, която обвързва, е любовта. Че любовта е основна сила на Вселената, подобно на гравитацията и електромагнетизма, подобно на силната и слабата ядрена сила. В поемата Сол разбира, че абсолютният интелект на техноцентъра никога няма да е способен да разбере, че състраданието е неотделимо от онзи източник. От любовта. Старият поет описва любовта като субквантовата невъзможност, която носи информация от фотон на фотон. Тейлхард би се съгласил с него, рече отец Главк, макар че би се изразил по-различно. Така или иначе, продължих аз, почти навсякъде реакцията към поемата, според баба, е била, че тази сантименталност я прави по-слаба. Енея поклати глава. Чичо Мартин е бил прав, каза тя. Любовта е една от основните сили на Вселената. Знам, че Соло Айнтрауп наистина е вярвал, че е открил това. Така е казал на мама преди да изчезне с дъщеря си в Сфинкса, който ги е отвел в бъдещето на детето. Слепият свещеник престана да се люлее и се наведе напред, опря лакти върху кокалестите си колене. Оръфаното му расо би изглеждало комично, ако осанката му не беше толкова величествена. Това не е ли просто по-сложен начин да се каже, че Бог е любов? Попита той. Да. Отвърна Енея и се изправи пред огъня. В този момент ми се стори по-голяма, сякаш бе пораснала и съзряла през тези няколко месеца. Гърците са разбирали действието на гравитацията, но са я обяснявали като един от четирите елемента, Земя, устремил се назад към семейството си. Онова, което е зърнал Соло Айнтрауп, е било късче от физиката на любовта. Мястото, което обитава, как функционира, как човек може да я разбере и впрегне. Разликата между Бог е любов и онова, което е видял Соло Айнтрауп, и което Чичо Мартин се е опитал да обясни, е разликата между гръцкото обяснение на гравитацията и уравненията на Исак Нютон. Едното е изкусен израз. Другият разбира самото нещо. Отец Главк поклати глава. Правиш го да звучи измеримо и механично, мила моя. Не, възрази Енея може би с най-силния глас, с който я бях чувал да говори. Просто както ти ни обясни разбирането на Тейлхард, че развиващата се към по-голямо съзнание Вселена никога не може да е чисто механична. Че силите не са безстрастни, както винаги е смятала науката, а произлизат от абсолютната страст на божествеността. Е, така и разбирането за любовта като част от празнотата, която обвързва никога не може да е механично. В известен смисъл това е същината на човечността. Значи казваш, че трябва да се появи нов Исак Нютон, който да обясни физиката на любовта? Попитах аз насмешливо. Да ни даде нейните закони на термодинамиката, правилата на ентропията и да ни покаже уравнението на любовта? Да. Отвърна момичето. Тъмните му очи блестяха. Ти ли си този човек, малка Енея от Хиперион? Попита отец Главк. Енея бързо се извърна.
Помиглите и имаше сълзи. Гласът ти бе тих, почти треперещ. Да, рече тя. Страхувам се, че съм аз. Не искам да е така. Но съм аз. Или бих могла да бъда. Ако оцелея. Побиха ме тръпки. Съжалявах, че изобщо бяхме започнали този разговор. Ще ни кажеш ли сега? Попита отец Главк. В гласа му се долавяше настойчивата молба на дете. Енея вдигна лице и после бавно поклати глава. Не мога. Не съм готова. Съжалявам, отче. Слепият отец се отпусна назад на стола си и изведнъж ми се стори много стар. Няма нищо, детето ми. Аз те срещнах. Това ми стига. Енея се приближи до стареца в люлеещия се стол и го прегърна. Кучият и групата му се върнаха на следващата сутрин още преди да сме се събудили. Групата отново възлизаше на простото число 23, макар че откъде бяха намерили новия си член, една жена, отец Главк не попита и ние никога нямаше да научим. Когато влязох в стаята, отец Главк клечеше и бъбреше с кучият. Отдавна бяхме помолили отец Главк да преведе молбата ни за помощ и сега старецът питаше облечените в бели роби фигури дали биха искали да ни помогнат да пренесем сала си по течението на реката. Читчатуките се съгласиха, но казаха, че пътуването нямало да е лесно, защото в един участък от около 28 км нямало тунели. Какви са тези тунели? Попита Енея. Прекалено са кръгли и правилни, за да са обикновени пукнатини. Читчатуките ли са ги направили някога? Отец Главк каза нещо и всички читчатуки се разсмяха. Духовете, мила моя, рече старият свещеник. Не се сърди, но това просто е такава даденост за неделимия народ, че наистина е смешно някой да не го знае. Неделимия народ ли? Попита Бетик. Читчатуките, отвърна отец Главк. Това означава неделим или по-точно неспособен да бъде направен по-съвършен. Как така духовете? Пак попита Енея. Струва ми се, че до сега не сме виждали възрастните, обадих се аз. Точно така, точно така, закима старецът. Рол е прав, мила моя. Когато могат, читчатуките преследват най-малките бебета на духовете. По-възрастните преследват читчатуките. Но големите зверове, макар тази дума обикновено да се използва за бозайници, преминават през три метаморфози и стават по 15 метри. Но на повърхността общо взето няма въздух, прекъснах глас. Как? Читчатуките имат всичко, което ще ви трябва за пътуването, Рол, синко, каза отец Главк. Сбогуването беше болезнено. Мисълта за стареца, отново сам в леда, ни потискаше. Енея плачеше. Когато Бетик отиде да стисне ръката на стария свещеник, отец Главк силно прегърна сепнатия андроид. Твоят ден ще настъпи, приятелю мой, господин Бетик. Чувствам го. Чувствам го ясно. 47. Невралният пробив на Радамант Немесис следва мозъка на отец Главк за по-малко от минута. В съчетание от визуални образи, език и необработени синаптични химически данни Немес получава пълна представа за посещението на Енея в замръзналия град. Енея, нейният човешки спътник Рол и андроидът са тръгнали заедно преди 3,5 стандартни дни, но поне един от дните ще е преминал в разглобяване на сала им. Вторият телепортатор е почти 30 клика на север и читчатуките ще ги изведат на повърхността, която е опасна и трудна за преход. Немес знае, че има голяма възможност Енея да загине на повърхността. В ума на стария свещеник Немес е видяла първобитните средства, с помощта на които неделимият народ се опитва да се справи с условията там. Радамант Немес леко се усмихва. Тя няма да остави това на случайността. Отец Главк немощно простенва. Немес го убива. Не бива да поема никакви рискове. После пробива леда като снаряд и излиза на повърхността при спускателната совалка. Три несъзрели духчета разглеждат кораба. Немес за миг определя създанията, небозайници. Бялата козина всъщност са тръбовидни люспи, способни да задържат газообразна атмосфера, което пък задържа телесната им температура. Очите им функционират на дълбочинно инфрачервено равнище, огромен капацитет на дробовете, което им позволява да прекарат 12 или повече часа без кислород. Всяко от животните е над 5 метра дълго, с невероятно мощни предмишници. Задните им крака са предназначени за ровене и изкормяне. Всички зверчета са изключително бързи. Докато тича към тях, те се обръщат към нея. На черния фон духовете приличат на огромни бели невестулки.
Издължените им тела се движат с невероятна скорост. Немес решава да ги заобиколи. Но пък ако нападнат кораба, могат да предизвикат усложнения по време на отлитането. Тя превключва полето на бързо време. Духовете замръзват насред движението си. Навяващите ледени кристали увисват на фона на черното небе. Работейки ефикасно, само с помощта на дясната си ръка и диамантен от твърдото острие на фазо изместената си предмишница, тя заколва трите животни. Леко я изненадват две неща. Всеки дух има две огромни петкамерни сърца и изглежда, зверовете са в състояние да се бият дори, когато едно от тях не функционира. Всеки от тях носи огърлица от малки човешки черепи. Навярно от човешки деца. Интересно. Немес активира спускателната сувалка и отлита на север. На екрана на дълбочинния радар металната арка на телепортала изпъква като ярка светлина в тъмна мъгла. Тя приземява кораба точно над телепортала, намира вход на пещера и бегом влиза в гледчера. Лабиринтът е ужасен, но тя се насочва по огромната метална маса на портала 1/3 километра под нея и след час наближава до равнището на реката. Тук долу е прекалено близо до абсолютния мрак, за да гледа с светло усилвател или инфрачервен визьор, но устата е отворена и ярък лъч жълта светлина осветява тунела и ледената мъгла пред нея. Чува приближаването им много преди бледите въгленови фенери да се появят по дългия, спускащ се надолу коридор. Радамант Немес изключва светлината, застава в тунела и чака. Когато завиват за дъгъла, те приличат повече на стадо смалени духове, отколкото на група човешки същества, но тя ги разпознава от спомена на отец Главк, кучиятовата група. Те изненадано спират при вида на самотната жена, застанала в ледения тунел без роба или външна изолация. Кучият пристъпва напред и бързо заговаря. Неделимият народ поздравява бойца ловец търсач, който е избрал да пътува в светлината на почти съвършената невидимост. Ако имаш нужда от топлина, храна, оръжия или приятели, кажи ни, защото нашата група обича всички онези, които ходят на два крака и уважават пътя на простото число. На езика на читчатуките, който е научила от стария свещеник, Радамант Немес отвръща. Търся моите приятели, Енея, Рол и Синия човек. Минали ли са вече през металната арка? 23-мата читчатуки обсъждат помежду си странното владеене на езика им от жената. Те решават, че трябва да е приятел или роднина на отец Главк, защото тази личност говори абсолютно по същия начин като слепеца в черно, който споделя своята топлина с гостите си. И все пак кучият казва с нещо като подозрителност. Те минаха под леда и изчезнаха от поглед през арката. Желаеха ни доброто и ни поднесоха дарове. Ние ти желаем доброто и ти предлагаме дарове. Искаш да пътуваш в почти съвършената невидимост по магическата река с своите приятели ли? След малко, отвръща Радамант Немес с леката си усмивка. Тази среща представлява същото уравнение като проблема какво да прави с стария свещеник. Тя пристъпва напред. 23-мата читчатуки възкликват от почти детинско възхищение, когато тя се фазоизмества в безлика живачна фигура. Жената знае, че въгленовата им светлина, отразяваща се от хилядите ледени ръбове, сега се оглежда по повърхността й. Като превключва полето на бързо време, тя убива 23-мата мъже и жени, без да изразходва излишни движения или усилия. После се изключва от бързото време, избира най-близкия труп и изстрелва неврална сонда през ъгълчето на окото на мъжа. Сред хаос от образи улавя избледняващото видение на детето, високия мъж и андроида, които отблъскват сала си и навеждат глави, когато минават под ниския лед на арката. Тя се затичва, за да измине последния километър до равнището на реката. Тук има малък участък открита вода и телепорталът е само загатване за метал в назъбения лед. Ледена мъгла и влага се вият около нея. Жената застава на ниската, широка издатина от лед там, където топлинните следи показват как читчатуките са се събрали, за да се сбогуват с приятелите си. Немес се изкатерва до арката и осъществява контакт с интерфейсния модул, който я свързва с истинския телепортатор. Докосващият се пряко до слуховия и нерв шепот и казва, че трите сектора на съзнанието я наблюдават и обсъждат събитията. През всички векове на хегемонията на човека всички са знаели, че съществуват стотици хиляди, навярно милиони създадени от техноцентъра телепортали, от най-малките врати до по-големите арки по река Тетида и до огромните космически портали. Глупаци! Има само един телепортал. Но е навсякъде.
Като използва интерфейсния модул, Радамант Немес разпитва пулсиращата, жива топлина на истинския телепортатор в камуфлажното му прикритие от метал, електроника и ядрен щит. В продължение на векове хората, прехвърляли се с телепортатор в мрежата, са служили на абсолютните, онези елементи на техноцентъра, които съществували, за да създадат по-съвършени и абсолютния интелект, чието съзнание щяло да погълне галактиката, а навярно и Вселената. Всеки път, когато през дните на мрежата във векторно свързаните инфосфери или телепортатори влизал човек, синапсите му и неговият ДНК модел усилвали изчислителната мощ на обхващащата мрежата неврална мрежа, построена от техноцентъра. Той не се интересувал от стремежа на човечеството да пътува без разходна енергия или време. Телепортаторната мрежа представлявала съвършена примамка, за да втъкат самата тъкан на стотиците милиони примитивни мозъци в нещо полезно. Сега, след като скривалището му в промеждутъците на време пространството е било открито от Мейна Гладстоун и проклетите и хиперионски поклонници, след като неговата мрежа в мрежата е била атакувана от жезъла на смъртта, който техноцентърът е помогнал на човечеството да построи, след като векторните му връзки са унищожени от сили, дошли извън познатия кръг на мегасферата, всички страни на единствения, вездесъщ телепортал са мъртви и безполезни. Освен този, той току-що е бил използван. Интерфейсният модул съобщава на Немес онова, което тя и всички сектори вече знаят, тази страна е била активирана от нещо друго. От някъде другаде. Порталът все още регистрира точките си на връзка в реалното пространство време в своята мехурена памет от модулирани неутрино частици. Немес прониква в тази памет. Енея и другите са се прехвърлили на Комрият. Немес трябва да реши още една дилема. Тя може да вдигне спускателната совалка до Архангела Рафаил и да стигне в системата на Комрият за няколко минути. Но за да го стори, ще трябва да прекъсне възкресителния цикъл на Десоя и другите, както и да измисли правдоподобно обяснение за причината за тази промяна. Освен това Комрият е система, поставена под карантина от мира, официално водена като опустошена от прокудените, тя е един от първите проекти за справедливост и мир. Също като в случая с Хеброн, нито мирът, нито неговите съветници могат да позволят на Десоя и хората му да видят истината, която разкрива планетата. Накрая, Немес знае, че Тетида тече само няколко километра, пресича червената скалиста пустиня в южното полукълбо и минава по край Великата джамия в Машхат. Ако остави възкресителния цикъл на Рафаил да продължи до край, Десоя и другите няма да са трудоспособни в продължение на 3 стандартни дни, което ще даде на Енея и Сала и с опасни хора време, за да измине дължината на участъка от Тетида. Уравнението за пореден път изисква Немес да убие Десоя и другите и да продължи сама. Но заповедта е да избягва тази възможност, освен ако не е абсолютно наложителна. Участието на Десоя в окончателното залавяне на онази, която учи, на заплахата Енея, е регистрирано в прекалено много пълни симулации, документирано е в прекалено много пълно секторни прогнози, за да бъде пренебрегнато. Немес си позволява няколко секунди, за да обмисли въпроса. Накрая вкарва влакната на невралната мрежа по-дълбоко в синапсите на интерфейсния модул. Там е целият активностен маршрут на телепортатора, минал и настоящ. Моделът на паметта на Енея и спътниците е бързо клокочеща памет, но Немес лесно вижда неотдавнашното минало и бъдещите възможности. В предвидимото бъдеще има само още две алтернативи за движение по реката. След Комрият онова нещо друго е направило така, че да се отворят само порталите на Божия горичка и после. Но всичко ще се подреди. Немес може да остави Десоя и хората му живи, докато продължава напред към системата на Божия горичка. Вече е измислила правдоподобно обяснение. Като предвиди 2 дни за прехвърляне на Комрият и още цял ден по речната система на Божия горичка, тя пак ще е в състояние да пресрещне Сала и да стори онова, което трябва да стори преди възкресението на Десоя. Дори ще й останат 1-2 часа да поуправи след себе си, така че когато се спусне на Божия горичка с отец капитана и командосите му от швейцарската гвардия, няма да се вижда нищо друго освен следите, че детето и приятелите му са минали по този път и са се телепортирали нататък. Немес изтегля сондата си, изтичва до повърхността, откарва спускателния кораб на Рафаил, изтрива всички записи в корабния компютър, че се е събуждала или че е използвала совалката, вкарва в него фалшиво съобщение и пропълзява във възкресителната си ясла.
Преди да заспи, тя активира фазоизместващата ръкавица и докосва гърдите си, зачервява и преподрежда кожата така, че да симулира кръстоид. Тя не носи такъв паразит, разбира се, но мъжете в кораба могат да я зърнат гола, а Немес няма намерение да се разкрива само поради глупавото си невнимание към подробностите. 48. Пътуването по повърхността на замръзналата атмосфера на Сол Дракон и Септем криеше в себе си сурова, но незабравима красота. Небето беше вакуум, а повърхността на луната почерняваше, когато изгрееше слънцето, но миг след залеза сякаш експлодираха много хиляди звезди. Дрехите от вътрешна кожа на дух, които читчатуките ни бяха дали да облечем под дебелите роби, се справяха с почти космическата височина и ниските температури през целия ден, но бе очевидно, че дори читчатуките не могат да издържат на нощния студ. За щастие се придвижвахме достатъчно бързо по повърхността, така че ни оставяше да се подслоним само за 6-часов период мрак. Читчатуките бяха планирали заминаването ни така, че преди падането на нощта да се възползваме от цял ден слънчева светлина. Читчатуките се движеха в стегнат отбранителен строй. Носачът на огъня и лечителят бяха по средата, войните с приготвени копия по фланговете, кучият начело, а Чиако, очевидно втори по старшинство, най-отзад. През първия ден не видяхме духове, но пък прекарахме нощта в бърлога на дух. Спахме скупчени един до друг, 23-мата от неделимия народ и 3-мата неразделни пътешественици, все още облечени в робите и вакуумните мембрани, но с свалени маски. Една подробност от последната ни нощ с читчатуките, бърлогата на духа беше облицована, изцяло облицована с човешки черепи и кости, всички поставени в ледената стена на леговището с нещо като старание на художник. Не видяхме духове, бебета или пробиващи леда възрастни, и на следващия ден. Малко преди залез влязохме в ледените тунели над втория телепортатор. Когато стигнахме достатъчно дълбоко, за да сме отново в атмосферата, свалихме маските и мембранните костюми и малко неохотно ги върнахме на чатчия. Сякаш предавахме емблемите си за принадлежност към неделимия народ. Кучият произнесе кратка реч. Не можех да следя бързите срички, но Енея ни превеждаше. Имахме късмет. Казва колко необичайно е, че не се е наложило да се бием с духове, когато сме пресичали повърхността. Но, казва той, късметът днес почти винаги води до лош късмет утре. Предай му, че се надявам да греши, казах аз. За около 2 часа сглобихме сала и се оттласнахме по течението. Помахахме на читчатуките за последно, после телепорталът и ледената стена се приближиха към нас, ние се наведохме под все по-ниската ледена издатина и изведнъж бяхме. Другаде. Плавахме под изгряващо слънце. Реката тук бе широка и спокойна. Бреговете бяха от червена скала, нататък се виждаше пустиня. Огромно червено слънце се издигаше от лявата ни страна. Температурата вече бе 100 градуса над онази в ледената пещера. Засенчихме очи и съблякохме робите си. Пластовете лед по трупите заблестяха и бързо се стопиха. Решихме, че сме на Комрият, още преди да се консултираме с инфотерма или пътеводителя по Тетида. Подсказани пустинята от червена скала, мостове от ярко-червен пясъчник, източени колони, издигащи се на фона на розовото небе, изящни червени арки, в сравнение с които отдалечаващият се телепортал бе съвсем мъничък. Към обяд навлязохме в по-плодородна долина. От реката се отклоняваха напоителни канали и по бреговете им растяха ниски жълти палми и пурпурни бутилкови храсти. Скоро се появиха малки сгради, а след това и цяло село. Но нямаше никакви хора. Прилича на Хеброн, прошепна Енея. Наистина, нямаше и намек от хора или домашни животни. На 2 пъти спирахме сала до брега, веднъж, за да изтеглим вода от артезиански кладенец, а втория път, за да разгледаме малко селце, от което долитаха някакви звуци. Оказа се скъсан навес, развяван от пустинния вятър. Изведнъж Енея се присви с болезнен вик. Вдигнах плазмената пушка към пустата улица, а Бетик изтича към нея. Нямаше никого. Зад прозорците не се забелязваше никакво движение. Всичко е наред, задъхано рече тя, когато андроидът я прегърна. Внезапна болка. Какво има, детенце? Тя хълцаше. Не. Не. Знам, успя да прошепне тя през ридания. Нещо ужасно. Не знам. Отнесохме я обратно на сала. Моля ви, прошепна Енея. Зъбите й тракаха въпреки жегата. Да си вървим. Да си вървим от тук. А.
Бетик разпъна микропалатката, издърпахме кожите под сянката, положихме момичето върху тях и му дадохме вода. Нещо в това село ли? Попитах аз. Да не би нещо в него да. Не, изхълца е нея. Не. Нещо ужасно. И на този свят, но също. И зад нас. Зад нас ли? Погледнах нагоре по реката, но там нямаше нищо друго освен долината, широкото легло на реката и отдалечаващото се село с разлюлени от вятъра жълти палми. Зад нас на ледения свят ли? Тихо попита. Бетик. Да, успя да прошепне нея преди отново да се превие от болка. Боли. Кожата й беше по-гореща, отколкото би трябвало, дори да се отчиташе жегата на долината и слънчевите изгаряния по лицето и ръцете й. Извадихме един от медицинските пакети и аз и залепих диагностичната лепенка. Тя показа силна треска, болка от 6.3 по скалата на долорометъра, мускулни спазми и неравномерна ЕК. Пакетът препоръчваше вода, ибупрофен и лекарски преглед. Там има град, рече андроидът, когато реката рязко зави. Прегледахме пътеводителя и решихме, че градът е Машхат, столицата на южния континент и местонахождение на Великата джамия, чието минорета можехме да видим ясно, докато реката течеше през все по-често срещащите се села, предградия, промишлени зони и най-после навлезе в границите на града. Енея неспокойно спеше. Температурата и се бе покачила и диагностичните лампички на медицинския пакет мигаха в червено, което предполагаше лекарска намеса. Машхат беше толкова зловещо пуст, колкото и Нови Йерусалим. Системата на Комрият не беше ли завладяна от прокудените приблизително по същото време, по което превзеха въглищния чувал? Попитах. А. Бетик се съгласи, като отвърна, че са следили мирските радиопредавания по този въпрос от университетския град. Завързахме сала за нисък кей и аз пренесох момичето в сянката на градските улици. Тук беше същото като на Хеброн, само че този път аз бях здравият, а момичето бе в безсъзнание. По улиците цареше по-голямо безредие, отколкото в Нови Йерусалим. Земеходи, паркирани под странен ъгъл, буклуци, носени от вятъра, отворени за червения пясък врати и прозорци и странни малки килимчета по тротуари, улици и загиващи морави. Спрях до първата група килимчета, която видяхме, мислейки си, че може да са хокингови. Бяха си най-обикновени. И всички бяха ориентирани в една и съща посока. Молитвени килимчета, реча. Бетик, когато се върнахме в сянката на градската улица. Дори най-големите сгради не бяха прекалено високи, не по-високи от минаретата, които се извисяваха от парковата зона с тропически дървета. Населението на Комрият е било почти 100% мюсюлманско, продължи той. Заявили на мира, че няма да намери почва тук въпреки обещанието за възкресение. Не искали да имат нищо общо с протектората. Струва ми се, че това място е описано в песните, казах аз. Детето като че ли нямаше никаква тежест. А, Бетик кимна. Господин Силенас описва победата на полковник Касат над така наречения нов пророк тук преди около 300 години. Шиитите отново са станали силни след падането на мрежата, нали? Попитах аз. Погледнахме по друга улица. Търсех червен полумесец вместо универсалния знак за медицинска помощ – червен кръст. Да, отвърна. Бетик, яростно се съпротивлявали на мира. Предполагаше се, че са посрещнали радостно прокудените, когато мирският флот се оттегли от този сектор. Е, като че ли прокудените не са оценили посрещането? Тук е като на Хеброн. Къде според теб са отишли всички? Възможно ли е да откарат цялото население на една планета като заложници? След два квартала открихме нещо като частна клиника и автохирургът регистрира изтощение, обезводняване и необикновен ЕК модел, което можело да се дължи на сериозен удар в главата. Са. Бетик се спогледахме. Енея не бе получавала удар в главата. Дадохме разрешение за лечение на изтощението и обезводняването и отстъпихме, когато от таблите на леглото се протегнаха пенопренови изолатори, псевдопръсти потърсиха вената на Енея и започнаха интравенозно преливане на успокоителни и солни разтвори. След минути детето спеше спокойно. Диагностичният апарат съобщи, че пациентът трябва да се наспи и на сутринта ще е по-добре. Свалих плазмената пушка от гърба си и казах, че ще поразгледам града преди да мръкне. За да се уверя, че сме сами. А,
Бетик скръсти ръце и се загледа към огромното червено слънце, което докосваше покривите на сградите от отсрещната страна на улицата. Струва ми се, че сме прекалено сами, рече той. Тук е отнело малко повече време, това е всичко. Какво е отнело повече време? Онова, което е отнесло хората. На Хеброн нямаше и следа от паника или битки. Тук хората са имали време да изоставят колите си. Но молитвените килимчета са най-сигурният признак. За първи път забелязах, че по синьото чело и около очите и устата на андроида има фини бръчки. Най-сигурен признак за какво? Те са знали, че нещо ще им се случи, отвърна Бетик, и са прекарали последните си минути в молитва. Все пак ще отида да хвърля един поглед, казах аз. Ти остани с нея в случай, че се събуди, нали? Извадих двата комуникатора от раницата си, подхвърлих единия на андроида и закачих другия на яката си. Ще ти се обадя. Извикай ме, ако има някакъв проблем. А, Бетик стоеше до леглото й. Голямата му ръка нежно докосна челото на спящото момиче. Ще бъда тук, когато се събуди, господин Ендимион. Машхад бе странна смесица от съвременен град и пазар от 1001 нощ, прелестна поредица от истории, които баба често ми разказваше под звездното небе на Хиперион. На съседния ъгъл имаше вестникарска будка и банков автомат и щом свърнах зад завоя, видях по средата на улицата Сергия с навес на ярки раиета и купчини гниещи в щайги плодове. Можех да си представя врявата и оживлението тук, камили, коне или някакви други дохеджирски животни, които тропат насам натам, лаещи кучета, крещящи търговци и пазарящи се купувачи, жени в черни фереджета и дантелени вуали, и странните, неефикасни земеходи от двете страни на улицата, които ръмжат и бълват мръсен въглероден окис, кетони и така нататък. Тръгнах по захладняващите и смрачаващи се улици и открих обточен с палми булевард. От двете му страни в ръчни колички имаше храна и играчки. Спрях до една от сергиите и подуших един геврек. Беше преживял доста лоши дни, дори седмици или месеци. Булевардът излизаше на реката и аз завих наляво и тръгнах по крайбрежната улица към пътя, който отново щеше да ме отведе до клиниката. От време на време се свързвах с Бетик. Енея все още спяла дълбоко. Нощта се спусна над града. Светеха само някои от сградите в центъра, каквото и да бе отвлякло населението, трябва да го бе направило през деня, но величествените стари улични лампи обточваха цялата крайбрежна улица и светеха с газ. Ако не беше една от тези лампи в края на улицата Докея, където бяхме завързали сала, навярно щях да завия към клиниката, без да го видя. Но светлината на лампата ми позволи да го забележа от повече от 100 метра. Някой стоеше на нашия сал. Фигурата бе неподвижна, много висока и изглежда, носеше сребрист костюм. Светлината на лампата се отразяваше от повърхността на фигурата, сякаш тя беше в хромиран космически костюм. Прошепнах на Бетих да пази момичето и че на сала има натрапник, извадих пистолета от кобура си и бинокъла от калъфа на колана. В мига, в който фокусирах окуляра, блестящата сребърна фигура обърна глава към мен. 49. Отец капитан Десоя се събужда в яслата на Рафаил. След първите няколко мига на неизбежно объркване той се измъква от нея и гол отива до командния пулт. Всичко е както би трябвало да е. В орбита около Сол Дракон и Септем, светът е ослепително бяла сфера, скоростта се понижава максимално, другите три ясли приближават до събуждане ценния си човешки товар, вътрешното поле е настроено на нулева гравитация, докато всички не възстановят силата си, вътрешната температура и атмосфера са оптимални за възстановяването, корабът е в съответната геосинхронна орбита. Отец капитанът дава първата си заповед в този нов живот, нарежда корабът да приготви кафе за всички в кают компанията. Обикновено първата му мисъл след възкресение е за чашата му с кафе, поставена в дупката на чертожната маса, която се пълни с горещото черно питие. И изведнъж Десоя забелязва, че корабният компютър мига с светлината за приоритетно съобщение. Никакво съобщение не е пристигало, докато е бил в съзнание в системата на ПАЦЕМ, и изглежда малко вероятно някой да ги е открил тук в толкова отдалечена бивша колониална система. В системата на Сол Дракони няма мирско присъствие, най-много прехвърлящите се фотонни кораби да използват трите газови гиганта за презареждане на водородните си резервуари, и краткото запитване на корабния компютър потвърждава, че през трите дни на спиране и влизане в орбита никакъв друг кораб не се е свързвал с тях.
Същият въпрос изяснява факта, че на планетата под тях няма църковна мисия, а връзката с последния мисионер е била загубена преди повече от 50 стандартни години. Десоя включва съобщението. Според кодовете на екрана то е пристигнало само стотни от секундата преди Рафаил да премине към квантови скорости в космоса на Пацем. Съобщението включва само текст и е кратко. Негово светейшество отменя мисията до Сол Дракони Септем. Нов район на търсене, Божия горичка. Отправете се натам незабавно. Край. Десоя въздъхва. Това пътуване, тези смърти и възкресявания са били за нищо. За миг отец капитанът не се помръдва, а седи гол на командната кушетка и съзерцава блестящия бял имп на ледената планета, която изпълва кръглия прозорец. После отново въздъхва и се насочва към душа, спирайки в кают компанията да изпие първата си глътка кафе. Автоматично се пресяга към чашата, докато набира команди на пулта в банята, иглен душ, толкова горещ, колкото може да издържи. Отбелязва си да намери от някъде халати. Това вече не е само мъжка съблекалня. Изведнъж Десоя замръзва. Ръката му не напипва чашата за кафе. Някой я е преместил. Новият член на екипажа Капрал Радамант Немес последна напуска яслата си. И тримата мъже извръщат очи, докато тя излиза от яслата и изтичва до душа кают компания, но в тясната командна кабина на Рафаил има достатъчно отразяващи повърхности, за да могат всички да зърнат здравото тяло на дребната жена, бледата и кожа и синкавия кръстоид между малките и гърди. Капрал Немес се присъединява към тях във взимането на причастието и изглежда объркана и уязвима, докато пият кафе и позволяват на вътрешните полета да се повишат до 1,6G. Това първото ви възкресение ли е? Любезно пита Десоя. Капралът кимва. Косата е много черна и късо подстригана и побледото и чело висят кичури. Иска ми се да кажа, че ще свикнете, продължава отец капитанът, но истината е, че всяко събуждане е като първото. Трудно и ободряващо. Немес отпива от кафето си. Изглежда неуверена. Тъмно-червено-черната й униформа прави кожата й да изглежда още по-бледа. Не трябва ли незабавно да се отправим към системата на Божия горичка? Неуверено пита тя. Съвсем скоро, отвръща отец капитан Десоя. Заповядах на Рафаил да преустанови орбитирането тук след 15 минути. Ще ускорим към най-близката точка на прехвърляне при 2G, така че да можем да се възстановим за няколко часа, преди да се наложи отново да се върнем в яслите. Капрал Немес като че ли потръпва леко при мисълта за ново възкресение. Сякаш купнееща да промени темата, тя поглежда към ослепителния лимб на планетата, която изпълва прозорците и видеоекрана. Как е възможно някой да пътува по река през всичкия този лед? Под него, предполагам, отвръща сержант Грегориас. Гигантският двойник внимателно наблюдава Немес. Ледът всъщност е атмосферата, отново замръзнала след падането. Тетида трябва да тече под него. Капрал Немес изненадано вдига тъмните си вежди. А как изглежда Божия горичка? Не я ли познавате? Пита сержант Грегориас. Мислех си, че всички в мира са чували за Божия горичка. Немес поклаща глава. Израснах на Есперанс. Това е предимно земеделски и риболовен свят. Хората не обръщат внимание на другите места. Никакви други планети в мира. Никакви стари разкази за мрежата. Прекалено са заети да изкарват прехраната си. Божия горичка е старият храмерски свят, пояснява отец капитан Десоя и оставя чашата си с кафе в дупката и в чертожната маса. Била е ужасно опожарена по време на нашествието на прокудените преди падането. На времето е била красива. Да, кимва сержант Грегориас, храмерското братство на Муир било своего рода култ към природата. Те превърнали Божия горичка в свят гора, дървета, по-високи и по-красиви от секвоите на старата земя. Храмерите живеели там, всичките 20 милиона, в градове и платформи по тези прекрасни дървета. Но избрали погрешната страна във войната. Капрал Немес невярващо вдига поглед от чашата си. Искате да кажете, че са били на страната на прокудените ли? Точно така, момиче, казва Грегориас. Навярно, защото в онези дни са имали пътуващи в космоса дървета. Немес се засмива. Смехът е кратък и крехък. Той говори сериозно, казва Капрал Кии. Храмерите са използвали ергове, енергийни хранители от Алдебаран, които са затваряли дърветата в сдържащо поле клас 9 и са им осигурявали вътрешно системен ядрен двигател.
Дори са имали нормални хокингови двигатели за междузвездни полети. Летящи дървета, казва капрал Немеси, отново дрезгаво се засмива. Някои от тях са отлетели с такива дървета, когато прокудените са се отплатили за верността им с нападение срещу Божия горичка, продължава Грегориус, но повечето изгорели. Точно както изгоряла и по-голямата част от планетата. Казват, че цял век всичко било в пепелища. Облаците и димът предизвикали ефект на ядрена зима. Ядрена зима ли? Повтаря Немес. Десоя внимателно наблюдава младата жена и се чуди защо толкова наивен човек е избран да носи папския диск. Дали простодушието и не е част от силата и като убиец, в случай че се наложи? Капрал, казва той на жената, казвате, че сте израснали на Есперанс. Служили ли сте в планетарната гвардия там? Тя поклаща глава. Отидох направо в мирската армия. Имаше картофен глад. Вербовчиците предлагаха пътуване на други планети. И, хехме. Къде сте служили? Пита Грегориус. Само съм се обучавала на Фрийхолм, отвръща Немес. В коя бригада? В 23-та, отвръща жената. 6-ти полк. Пищящите орли, казва капрал Кий. Имах една приятелка, която се прехвърли там. Командир Колман ли беше командващият ви офицер? Немес отново поклаща глава. Командир Диринг, докато аз бях там. Прекарах само няколко местни месеца. Около 8,5 стандартни. Обучиха ме като специалист по обикновен бой. После потърсиха доброволци за първия легион. Тя замълчава, сякаш информацията е секретна. Грегориус се почесва по брадичката. Странно е, че не съм чувал за такова формирование. В армията нищо не остава скрито за дълго. От кога казвате, че се обучавате в този легион? Немес го поглежда право в очите. От 2 стандартни години, сержант. И това наистина беше секретно. До сега. По-голямата част от обучението си прекарахме на Литрии в териториите на Ламбъртовия пръстен. Ламбъртовия пръстен, замислено повтаря едрият сержант. Значи сте получили полагащия ви се дял от обучение при ниска и нулева гравитация. Повече, отколкото ни се полагаше, съгласява се капрал Радамант Немес с лека усмивка. Докато бяхме в Ламбъртовия пръстен, прекарахме 5 месеца в Перегриновия троянски клуб. Отец капитан Десоя усеща, че разговорът се превръща в разпит. Той не иска новият член на екипажа им да се чувства засегнат от въпросите им, но е толкова любопитен, колкото са Ки и Грегориус. Освен това усеща, че нещо не е наред. Значи работата на легионите ще прилича много на тази на морските пехотинци. Пита той. Директен бой между кораби. Да, отговаря Немес. Но не само бойна тактика при нулева гравитация. Легионите се сформират, за да пренесат войната при врага. Какво означава това, капрал? Тихо пита отец капитанът. През всичките ми години във флота 90% от битките ни бяха на територията на прокудените. Да, съгласява се Немес на устните и отново се връща леката усмивка, но сте удряли и сте бягали. А легионите ще окупират. Но повечето от владенията на прокудените са във вакуум. Възкликва Кий. Астероиди, орбитални гори, самият дълбок космос. Точно така, без да престава да се усмихва, отвръща Немес. Легионите ще ги победят на собствената им земя. Или вакуум, както се наложи. Грегориус улавя погледа на Десоя, който заповядва никакви въпроси повече, но поклаща глава и продължава. Е, не разбирам на какво са се научили тези прехвалени легиони, което швейцарската гвардия да не прави, и то добре, от 16 века насам. Ускорението започва след 2 минути, казва Десоя и става. Да вървим в яслите си. Ще разговаряме още за Божия горичка и за мисията ни там по време на пътуването до точката на прехвърляне. През последните няколко минути преди прехвърляне са свикнали да затварят яслите си. Само капитанът остава на пост. През няколкото минути, докато е сам на командния пулт, Десоя бързо преглежда записите от неуспешното им навлизане и бягство от системата Хеброн. Преглеждал ги е и преди заминаването им от системата на Пацем, но сега отново ги прехвърля на бързи обороти. Всичко изглежда както трябва, всичко е логично. Но Десоя има съмнения. Отец капитанът не е сигурен защо е толкова скептично настроен. Фалшифицирането на корабните записи би изисквало гигантски усилия, цял технически заговор.
Защо да не вярва на паметта на Рафаил? До прехвърлянето остават само няколко минути и Десоя извиква записите от последното им спускане в системата на Сол Дракони. Той поглежда през рама от командната кошетка и трите ясли са затворени и тихи, а датчиците им светят в зелено. Грегориус, Ки и Немес все още са будни и чакат прехвърлянето и смъртта. Десоя знае, че през тези последни минути сержантът се моли, Ки обикновено чете книга на монитора на яслата. Но няма представа какво прави жената в удобния ковчег. Знае, че проявява признаци на параноя. Чашата ми за кафе не беше на мястото си. През часовете след събуждането си Десоя се е опитвал да си спомни дали някой може да е бил в кают компанията и да е бутнал чашата в системата на ПАЦЕМ. Не, невъзможно. Той е сигурен в това. Бил е последният, който е влизал, точно както винаги. Отец капитан Десоя е потомък на хилядолетен род моряци, морски и космически, станали фанатици по отношение на намирането на място за всичко и поставянето на всичко на място. Той е космонавт. Почти двете десетилетия служба на фрегати, унищожители и фотонни кораби са го научили, че всяко нещо, което не постави на мястото му, ще полети буквално в лицето му веднага, щом корабът премине към нулева гравитация. Нещо по-важно, той изпитва потребността на стария моряк да може да протегне ръка и да намери всяко нещо, което търси, в мрак или буря. Някой е изместил дръжката на чашата му. Параноично? Определено. Освен това стои и проблемът с тревожните новини, прошепнати му от сержант Грегориус в минутите между излизането на войника от възкресителната ясла и събуждането на капрал Немес. Един мой приятел от швейцарската гвардия във Ватикана, капитан. Пинахме с него в нощта преди да тръгнем. Той ни познаваше всичките, мен, Ки и Ретик, и се закле, че е видял как носят изпадналия в безсъзнание копиеносец Ретик на носилка до една линейка пред лазарета на Ватикана. Невъзможно, отвърнал е Десоя. Копиеносец Ретик е загинал от усложнения по време на възкресението и е погребан в космоса на Мер Инфинитъм. Да, изръмжал е Грегориус, но приятелят ми беше сигурен. Почти сигурен. Че в линейката е бил Ретик. В безсъзнание, включен на животоподдържащи системи, с кислородна маска и прочее, но Ретик. Това е безсмислено, казал е Десоя. Винаги се е отнасял с подозрителност към теориите за конспирации, знаейки от личен опит, че тайните, споделени от повече от двама души, рядко остават тайни задълго. Защо мирският флот и църквата ще ни лъжат за Ретик? И къде е той, ако е бил жив на ПАЦЕМ? Може и да не е бил той, капитане. Точно това си казвам аз. Но линейката? Какво линейката? Насочила се е към замъка Сант'Анджело, сър. Щаб-квартирата на Светата инквизиция. Параноя. Записите от 11-те часа намаляване на скоростта са нормални, спиране при висока гравитация, обичайният 3-дневен възкресителен цикъл. Десоя поглежда към изчисленията за влизане в орбита. 3 минути до прехвърлянето, разнася се грубият синтезиран глас на Рафаил. Целият екипаж трябва да е във възкресителните ясли. Десоя не обръща внимание на предупреждението и извиква инфофайловете за 2 дни и половина, които корабът е прекарал в орбита около Сол Дракон и Септем преди той и другите да бъдат възкресени. Не е сигурен какво търси. Никакви записи за напускане на спускателна совалка. Никакви следи по преждевременно активиране на животоподдържащите системи. Мониторите на всички ясли показват нормален цикъл, първите искрици живот през последните часове на третия ден. Всички орбитални корабни записи са нормални. Почакай. 2 минути до прехвърлянето, казва безстрастният глас на кораба. През първия ден, малко след установяването на стандартна геосинхронна орбита. И отново около 4 часа по-късно. Всичко е нормално освен сухите подробности на 4 малки изхвърляния на гориво от ядрения реактор. 2 двойки, първо една и след 4 часа и 8 минути още една. 1 минута до прехвърлянето, предупреждава Рафаил. Десоя може да чуе огромните полеви генератори, започнали да вият в подготовка за прехвърлянето към модифицираната Хокингова система, която ще го убие след 56 секунди. Той не им обръща внимание. Командното кресло ще отнесе мъртвото му тяло в яслата след прехвърлянето, ако сега не отиде сам. Спускателната совалка се е отдаляла от кораба. 30 секунди до прехвърлянето. Десоя няма време да стигне до възкресителната си ясла.
но има време да извика специална командна последователност за операциите на кораба, да набере своя приоритетен код, да го потвърди, да промени мониторните параметри и да направи това още два пъти. Току-що е чул потвърждението на третия си приоритетен код, когато Архангелът извършва квантовия скок и преминава към свръхсветлинна скорост. Прехвърлянето буквално разкъсва Десоя на части. Той умира с яростна усмивка. 50. Ро. Беше поне час преди изгрева на комрият. Я, Бетик, и аз седяхме на столове в стаята, в която спеше Енея. Тук съм, детенце. Взех дясната й ръка в своята. Пръстите й вече не бяха трескави. Шрайка ли видя? Това ме изненада, но след миг разбрах, че не става дума за пророчество или телепатия. Бях съобщил по комуникатора на Бетик за онова, което видях. Той сигурно е бил оставил високоговорителите включени, а Енея е чула. Да, отвърнах аз. Но всичко е наред. Той не е тук. Но си го видял. Да. Тя стисна дланта ми с двете си ръце и седна в леглото. Къде, Ро? Къде го видя? На сала. Бутнах я обратно върху възглавниците. Кълъвката и бельото й бяха мокри от пот. Всичко е наред, детенце. Той не правеше нищо. Просто си стоеше. Той обърна ли си главата, Ро? Погледна ли към теб? Ами, да, но... Замълчах. Тя тихо стенеше и мяташе глава върху възглавницата. Детенце. Енея. Всичко е наред. Не, не е, отвърна момичето. О, господи, Ро. Помолих го да дойде с мен. През онази последна нощ. Ти знаеш ли, че го помолих да дойде? Той каза не. Кой е казал не? Попитах аз. Шрайка ли? Бетик се изправи зад мен. Не, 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 рече Енея. Страните й бяха мокри, макар да не знаех дали от сълзи или от изпотяването след треската. Отец Главк, каза тя и вятърът почти заглуши гласа й. През онази последна нощ. Помолих отец Главк да дойде с нас. Не трябваше да го правя, Ро. Той не беше част от моите. От моите сънища. Но аз го помолих. И трябваше да настоя. Всичко е наред. Казах аз и отметнах от челото и влажен кичур коса. Отец Главк е добре. Не, не е, отвърна момичето и тихо простена. Той е мъртъв. Нещото, което ни преследва, го уби. Него и всички читчатуки. Искаш да кажеш, че Шрайка го е убил? Попитах аз. Не, не Шрайка, тихо отвърна тя и вдигна китка пред устните си. После изведнъж сграбчи китката ми с двете си ръце. Ро, обичаш ли ме? Естествено, детенце. Искам да кажа. Енея като че ли ме погледна истински за първи път, откакто се беше събудила и извикала името ми. Не, замълчи, каза тя. После тихо се засмя. Съжалявам. За миг се откъснах от времето. Разбира се, че не ме обичаш. Забравих кога сме. Кои сме сега един за друг. Не, всичко е наред, отвърнах аз, без да разбирам. Потупах я по ръката. Наистина те обичам, детенце. А, Бетик също. Ние ще. Ще те, рече Енея, пусна ме и допря пръст до устните ми. Ще те. За миг се обърках. Мислех си, че сме. Ние. Така, както щяхме да. Тя се отпусна по-дълбоко във възглавниците и въздъхна. Боже мой, това е нощта преди Божия горичка. Последната нощ от пътуването ни. Не бях сигурен дали не бълнува. Продължих да чакам. А, Бетик попита. Госпожице Енея, Божия горичка ли е следващата ни цел по реката? Така ми се струва, отвърна момичето и сега ми заприлича повече на детето, което познавах. Да, не зная. Всичко избледнява. Тя отново седна на леглото. Шрайка не е този, който ни преследва, нали знаете? Нито пък мирът. Разбира се, че е мирът, казах аз. Те са след нас, откакто. Енея твърдо поклати глава. Косата й висеше на влажни кичури. Не, тихо, но много твърдо рече тя. Мирът ни преследва, защото техноцентърът му казва, че сме опасни за тях. Техноцентърът ли? Попитах аз. Но той е. Още отпадането е. Жив и опасен, довърши Енея. След като Гладстоун и другите унищожили телепортаторната система, която осигурявала на техноцентъра невралната му мрежа, той се оттеглил. Но никога не е отишъл надалеч, Ро. Не го ли разбираш? Не, отвърнах аз. Не разбирам. Къде е бил, ако не е отишъл надалеч? В мира, просто рече момичето.
Баща ми, неговата личност в шрионовата верига на мама, ми го обясни преди да се родя. Техноцентърът изчакваше, докато църквата започне да се съживява под управлението на Пол Дюре. Папа Тейлхард Първо Римско. Дюре е бил добър човек, Ро. Майка ми и Чичо Мартин са го познавали. Той е носил два кръстоида. Собствения си и на отец Ленар Хойт. Но Хойт е бил слаб. Потупах я по ръката. Но какво общо има това с... Слушай. Прекъсна ме момичето и дръпна ръката си. Утре на Божия горичка може да се случи всичко. Възможно е и тримата да загинем. Бъдещето никога не е записано, а само нахвърлено. Ако аз умра, но ти оцелееш, искам да обясниш на Чичо Мартин. На когото и да е, стига да те изслуша. Ти няма да умреш, е не я. Само слушай. Помоли момичето. В очите му отново имаше сълзи. Кимнах и зачаках. Дори воят на вятъра като че ли стихна. Тейлхард е бил убит на деветата година от управлението си. Баща ми го предсказа. Не знам дали са го сторили агенти на техноцентъра. Те използват киборги. Или са били просто някакви ватикански интриги, но когато Ленар Хойт бил възкресен от общите им кръстоиди, техноцентърът започнал да действа. Именно техноцентърът осигурил технологията, позволяваща кръстоидът да възкресява хората без характерната за племето на бикорите от Хиперион безполовост или идиотизъм. Но как? Попитах аз. Откъде зная ти и от техноцентъра как да въздействат върху кръстоидните симбионти? Те са създали кръстоидите, отвърна Енея. Не сегашният техноцентър, а и които той ще създаде в бъдещето. Пратили са симбионтите обратно във времето на Хиперион точно както гробниците на времето. Изпитали са ги върху изчезналото племе. Бикорите. Отстранили са проблемите. Незначителни проблеми, прекъснах аз, като това, че възкресението унищожава възпроизводствените органи и разума. Да, рече Енея и хвана ръката ми, техноцентърът е бил в състояние да коригира тези проблеми с технологията си. Технологията, която са дали на църквата под управлението на новия и папа. На Ленар Хойт. Юлий VI Римско. Фаустовска сделка, казах аз. Да, съгласи се момичето. Единственото, което е трябвало да стори църквата, за да спечели Вселената, е било да продаде душата си. И така се е родил мирският протекторат, тихо каза. Бетик. Политическа власт, чрез бъчва с паразити. Така че ни преследва техноцентърът. Преследва мен, продължи момичето. Аз представлявам заплаха за тях, а не само за църквата. Бавно поклатих глава. Как така представляваш заплаха за техноцентъра? Та ти си само дете. Дете, което е било във връзка с киборг Ренегат преди да се роди, прошепна тя. Баща ми беше свободен, Рол. Не само в инфосферата или в мегасферата, а в метасферата. Свободен в по-широка мрежа, от която се е ужасявал дори техноцентърът. Лъвове, тигри и мечки, промълвя. Бетик. Точно така, отвърна Енея. Когато личността на баща ми проникнала в мегасферата на техноцентъра, той попитал и Амон от какво се страхува техноцентърът. Отговори ли му, че не стигат по-надалеч в метасферата, защото е пълна с лъвове, тигри и мечки? Не разбирам, детенце, казах аз. Съвсем се обърках. Тя се надигна. Усещах топлия и сладък дъх до бузата си. Рол, ти знаеш песните на Чичо Мартин. Какво се е случило с земята? Старата земя ли? Глупаво попитах аз. В песните и Амон казва, че трите елемента на техноцентъра са във война. Вече разговаряхме за това. Разкажи ми го пак. Амон е казал на личността на Китс. На баща ти. Че променливите искат да унищожат човечеството. Устойчивите. Неговата група. Искали да го спасят. Те фалшифицирали унищожаването на старата земя от черна дупка и я преместили или в Магелановите облаци, или в Хераклови Якуб. Абсолютните, третата група, не давали и пукната пара какво става с старата земя или човечеството, стига да се осъществи проектът им за създаване на абсолютен интелект. Енея чакаше. Църквата се съгласява с онова, в което вярват всички, малко неуверено продължих аз. Че старата земя е била погълната от черната дупка и е загинала. В коя версия вярваш ти, Рол? Не знам, отвърнах аз. Иска ми се старата земя все още да съществува, но това някак си не ми изглежда чак толкова важно. Ами ако има и трета възможност?
рече Енея. Трета възможност ли? Амон е излъгал, рече Енея. И са излъгали баща ми. Никой елемент от техноцентъра не е премествал Земята. Нито стабилните, нито променливите, нито абсолютните. Значи наистина е била унищожена, казах аз. Не, отвърна Енея. Баща ми тогава не го е разбрал. Открил го е по-късно. Старата Земя е била преместена в Магелановите облаци, да, но не от който и да е елемент на техноцентъра. Не са разполагали с технологията, енергийните източници или нужното равнище на контрол на празнотата, която обвързва. Техноцентърът не може дори да пътува до Магелановия облак. Прекалено далече. Невъобразимо далеч. Кой тогава? Попитах аз. Кой е откраднал старата Земя? Енея се отпусна върху възглавниците си. Не знам. Не мисля, че знае и техноцентърът. Но те не искат да разберат и се ужасяват от мисълта, че ние можем да го открием. Значи не техноцентърът активира телепортаторите по пътя ни. Попита Бетик. Не, отвърна Енея. Ще открием ли кой го прави? Попитах аз. Ако сме живи, рече момичето. Ако сме живи. Очите й вече изглеждаха просто уморени, а не трескави. Те ще ни чакат утре, Ро. И нямам предвид отец капитана и хората му. Ще ни чака някой. Нещо от техноцентъра. Нещото, което смяташ, че е убило отец Главк, кучият и другите ли? Да. За някакво видение ли става дума? Предположих аз. От което си разбрала за отец Главк, искам да кажа. Не е видение, с празен глас отвърна момичето. Само спомен от бъдещето. Погледнах навън към отслабващата буря. Можем да останем тук, казах аз. Можем да се скрием. Не е нужно да играем тяхната игра и да минаваме през телепортала утре. Нужно е, каза Енея. Трябва. Понечих да възразя, но се отказах. След малко попитах. А какво е мястото на Шрайка? Не знам, каза момичето. Зависи кой го праща този път. Или дали е възможно да действа самостоятелно. Не знам. Самостоятелно ли? Попитах аз. Мислех си, че е просто машина. О, не, отвърна Енея. Не е просто машина. Потърках бузата си. Не разбирам. Възможно ли е да е приятел? В никакъв случай приятел, каза тя. После седна и постави ръка на бузата, която преди секунда бях потъркал. Съжалявам, Рол, не искам разговорът да зацикля така. Просто не знам. Нищо не е предопределено. Всичко се променя. Извинявай, че преди малко се откъснах от времето. Откъснала си се. Повторих аз. Като те попитах, дали ме обичаш, с печална усмивка отвърна тя. Забравих къде и кога сме. Няма значение, детенце, казах. Аз наистина те обичам. И ще умра преди да оставя някой да те нарани утре, нито църквата, нито техноцентъра, никой. Аз също ще се стремя да предотвратя подобна възможност, госпожице Енея, рече Бетик.